Робин Хоп. Съдбовният кораб на Джонсън и Ангройл, за това, че настояха да го направя както трябва. Карта на прокълнатите брегове, пролог, помнеща. Тя се чудеше какво ли щеше да е, ако беше съвършена. В деня, в който се беше излюпила, още преди да има възможност да използи на пясъка и да усети хладния, солен допир на морето, беше заловена. Помнещата бе обречена да помни с яснота, всеки детайл от този ден. Това беше цялото й предназначение и причината за съществуването й. Тя беше носител на спомени. Не само нейният живот, от момента в който бе започнала да се оформя в яйцето, а и свързаните животи на тези, отишли си преди нея, се бяха загнездили в съзнанието й. От яйце в змия, после в пашкул, след това в дракон и пак в яйце, всички спомени, съпътствали този процес, бяха нейни. Не всяка змия, бе толкова привилегирована или така обременена. Малко бяха тези, запечатали в съзнанието си цялото познание на техния вид, но повече не бяха и необходими. В началото беше съвършена. Тънкото й, гладко тяло, гъвкаво и покрито с люспи, беше идеално. Беше си проправила път през кожената обвивка, разкъсвайки я с помощта на яйчения зъб върху муцуната си. Беше се излюпила късно другите от люпилото и вече се бяха освободили от черупките си и натрупания сух пясък. Бяха оставили провлачените си следи, за да ги последва. Морето е безовяло настойчиво. Всеки плисък на всяка вълна я бе примамвал. Тя бе започнала пътешествието си, плъзгайки се по сухия пясък под лъчите на жаркото слънце. Бе надушила влажния, остър дъх на океана. Неспирната светлина, трепкаща по повърхността, я беше омаяла така и не бе завършила пътешествието си. Мерзостите я бяха намерили. Бяха я обградили, застанали между нея, изовящия я океан, препречили пъти и с тежките си тела. Бяха я сграбчили, докато пълзеше в пясъка, и я бяха затворили в пещера, сред скалите, в басейн, подхранван от прилива. Държаха я там, като я хранеха само с мъртва храна, без да й позволят да плува на воля. Тя не бе мигрирала с другите на юг, в топлите морета, където храната беше в изобилие, не беше постигнала размерите и силата, които би й осигурил свободният живот. И все пак беше растяла, докато водният басейн в пещерата не беше се превърнал в тясна локва, място, едва успяващо да поддържа кожата и хрилете и мокри. Дробовете й бяха винаги притиснати към навитото й тяло. За обикалящата е вода, постоянно се замърсяваше от отровите и отпадъците й. Тя бе пленник на мерзостите. Колко време я бяха държали тук, не можеше да прецени, но беше сигурна, че бе държана в плен в продължение на няколко нормални жизнени цикъла на вида си. Отново и отново бе усещала призивът на времето за миграция. Тогава я беше връхлитало силно безпокойство, следвано от ужасно желание да потърси себеподобните си. Отровните жлези в гърлото й се бяха подували и боляха с пълна сила. В тези моменти за нея нямаше покой, тъй като спомените я обземаха и крещяха за нейното освобождение. Тя се бе мятала неудържимо в мъчително малкия си басейн и се бе клела да отмъсти жестоко на мерзостите, които я държаха в този плен. В тези моменти омразата и към тях беше най-свирепа. Когато препълнените излези подправяха водата с потомствените спомени, когато водата бе толкова токсична с миналото, че собствените и задъхани хрилея отравяха с история, тогава идваха мерзостите. Те посещаваха нейния затвор, за да извлекат вода от басейна и и да се опият от нея. Пияни те си правеха предсказания, едни на други, проповядвайки и бълнувайки под светлината на пълната луна. Те крадяха спомените на нейния вид и ги използваха, за да правят изводи за бъдещето. Тогава двукракият Уин Тролове Стрит я бе освободил. Той беше дошъл на острова на мерзостите, за да събере за тях съкровищата, които морето бе оставило на брега. В замяна беше очаквал от тях да предскажат бъдещето му. Тази мисъл изпълни гривата и с отрова. Мерзостите предсказваха само онова, което усещаха за бъдещето от откраднатите спомени. Те нямаха истинска дарба да виждат. Ако имаха, разсъждаваше тя, щяха да знаят, че двокракият носеше унищожението им и щяха да спрат Туинтрол Вестрит. А вместо това, той я беше намерил и освободил. Макар че бе докоснала кожата му и че спомените им се бяха смесили чрез токсините й, тя не знаеше какво бе мотивирало двукракия да я освободи. Животът му бе толкова кратък, че повечето от спомените му не оставиха следа у нея. Тя бе усетила тревогата и болката му, бе разбрала, че той рискува краткото си съществуване, за да я освободи. Коражът на един толкова мимолетен изблик животия я бе трогнал. Тя бе убила мерзостите, които иначе щяха да заловят отново и двамата. После, когато двукракият щеше да умре в обгръщащото го море, тя му бе помогнала да се върне на кораба си. Помнещата за пореден път, Отвори широко хриле и вкуси носещата се сред вълните тайна. Бе върнала двукракия на кораба му, но корабът едновременно я плашеше и привличаше. Сребристо-сивият корпус на съда подправяше водата пред нея, а тя го следваше, като поглъщаше неуловимата следа от спомени. Корабът миришеше не като кораб, а като някой от нейния вид. Тя го следваше вече 12 прилива и все още не разбираше как е възможно подобно нещо добре знаеше какво бяха корабите. Древните бяха имали кораби, само че не като този. Драконовите спомени и казваха, че нейният вид често бе летял над подобни съдове и игриво ги бе карал да се клатят бясно с един порив на широките криле. Корабите не бяха загадка, но този беше. Как можеше кораб да носи мириса на змия? Още повече, че не миришеше на обикновена змия. Миришеше на помнещ. Чувството й задълг отново се обади. Беше инстинкт, по-силен от този да се храни или чифтосва. Времето беше настъпило и то отдавна. До сега вече трябваше да е сред собствения си вид и да ги води по миграционния път, който спомените и познаваха толкова добре. Трябваше да се грижи за тяхното по-немощно припомняне, като използваше силните си токсини, които щяха да разбудят за спалите им спомени. Биологичната повеля бушуваше в кръвта й. Беше време за промяна. Отново проклел родливото си, зелено-златно тяло, което се извиваше и мяташе толкова неловко сред водата. Не можеше да разчита и на издръжливостта си. По-лесно бе да плува в образование от кораба Килватер и да позволи на движението му да я влачи през водата. Реши да направи компромис. Докато пътят на сребърния кораб съвпадаше с нейния, щеше да го следва. Щеше да използва инерцията му да й помага да се движи, докато придобие собствена сила и издръжливост щеше да размишлява над неговата мистерия и ако можеше да я реши, но и нямаше да се остави да я разсее от основната й цел. Щом се приближаха до брега, тя щеше да остави кораба и да потърси вида си. Щеше да намери плетеници от змии и да ги насочи нагоре по голямата река към мястото на пашкулите. По това време, до година млади дракони щяха да изпробват крилата си на летните ветрове. Така си бе обещавала през първите 12 прилива, през които следваше кораба по средата на 13-тия, звук, едновременно чужд и сърцераздирателно познат, завибрира по кожата й. Беше тръбенето на змия. Тя незабавно се освободи от килватера на кораба и се гмурна надолу, далеч от разсейването на вълните по повърхността. Помнещата изпрати отговор и застана абсолютно неподвижна в очакване. Отговор не дойде. Налегна и разочарование. Объркала ли се беше, по време на плена и бе имало периоди, в които в пристъп на силна болка бе отпращала зов отново и отново, тръбейки, докато стените на пещерата не зазвънтяха с нещастието й. Спомнила си тази горчивина, тя притвори за кратко очи. Нямаше да се измъчва. Отвори очи и посрещна самотата си. Решително се върна към преследването на кораба, представляващ единствения блед намек за компания, който познаваше кратката пауза само бе направила изтощението на обремененото и тяло още по-осезаемо за нея. Трябваше да използва цялата си воля, за да продължи да напира напред. Само след миг обаче изтощението я напусна, тъй като покрай нея се стрел на бяла змия. Не изглеждаше да я забелязал, съсредоточен в преследването на кораба. Необичайната миризма на кораба сигурно го бе объркала. Сърцата й задумкаха бясно. Тук съм, извика тя след него. Ето ме. Аз съм помнеща. Най-сетне дойдох при теб. Белият продължи да плува с гладки, вълнообразни движения на дебелото си, бледо тяло, без дори да извърне глава при повика й. Тя стоеше в шок, а след това забърза след него, временно забравила изтощението си. Повлече се след него, задъхваща се от усилието. Намери го да следва плътно кораба. Бялата змия се плъзна в сянката под него като мърмореше и хленчеше неразбираемо на дъските на корабния корпус. Гривата отровни ровни израстъци беше полуна стръхнала, а лека струя от горчиви токсини петнеше водата около него. Помнещата бавно се изпълваше с ужас, докато гледаше безумните му действия. От дълбините на душата и всеки инстинкт, който имаше, я предупреждаваше за него, такова странно поведение намекваше за болест или лудост. Но той беше първият от вида и, когато виждаше, от деня, в който се бе излюпила. Привличането на това сродство беше по-силно от всякаква погнуса, поради което тя внимателно се приближи към него. Здравей, осмели се плахо. Някой от помнещите ли търсиш? Аз съм помнеща. В отговор, големите му, червени очи се завъртяха враждебно и той изстреля предупредително към нея. Моя, протраби дрезгаво той. Моя, моята храна. Той допря настръхналата си грива до кораба, изпускайки токсини върху корпуса. Нахрани ме, изиска той от кораба. Дай храна. Тя се отдръпна припряно. Бялата змия продължи притискащата си мисия по корпуса на кораба. Помнещата улови слаб мирис на тревога от кораба. Странно. Цялата ситуация беше особена като сън и също като сън я гаделичкаше с възможните си значения и непълни разбирания. Възможно ли беше корабът да реагира на токсините и виковете на бялата змия? Не. Това беше нелепо. Мистериозната миризма на съда объркваше и двамата. Помнещата разтърси собствената си грива и почувства как расте, набъбнала от силните й отрови. Това й даде усещане за сила. Тя се сравни с бялата змия. Той беше по-голям, по-мускулест, със здраво и умело тяло. Но това нямаше значение. Тя можеше да го убие въпреки усъкътеното си тяло и неопитност, можеше да го парализира и да го запрати да се носи към дъното. В следващия момент, въпреки силните отрови, с които тялото й разполагаше, тя знаеше, че е дори още по-силна. Можеше да го просветли и да му позволи да живее. Бяла змио, протраби тя. Чуй ме, имам спомени, които да споделя с теб. Спомени, които да подсилят собственото ти припомняне. Приготви се да ги получиш. Той не обърна никакво внимание на думите й. Безразличието му не я интересуваше. Тя следваше своята съдба. Заради това се бе излюпила. Той щеше да е първият, получил нейния дар, независимо дали го приветстваше или не. Неловко, затруднявана от закърнялото си тяло, тя се изстреля към него. Той се обърна към предполагаемата й атака с настръхнала грива, но тя пренебрегна жалките му токсини и с непохватен тласък се уви около него в същия миг тръсна собствената си грива, освобождавайки възможно най-силното опойващо вещество, наситените отрови, които щяха незабавно да потиснат собствените му и да позволят на скритото зад живота му съзнание да се разтвори още веднъж. Той се бореше ожесточено. После внезапно се вцепени като дънер в хватката й. Въртящите се рубинени очи застинаха, но не се притвориха, а се разшириха в шок. Той направи неуспешен опит да поеме един последен дъх. Това бе всичко, което можеше да направи, за да го задържи. Обви го по цялата му дължина и продължи да го носи през водата. Корабът започна да се отдалечава от тях, но тя го остави почти без съжаление. Тази единствена змия бе по-важна за нея от всички тайни, които корабът криеше. Тя го държеше, като извиваше врат, за да види лицето му. Наблюдаваше как очите му се въртят, а после отново застиват държа го в продължение на хиляди животи, докато миналото на целия му вид не го застигна. Остави го известно време да потъне в историята, след което внимателно го издърпа оттам, като отдели по-слаби токсини, които успокоиха по-дълбокото му съзнание и извикаха на повърхността сред мислите му собствения му кратък живот. Помни, тя издиша думата нежно, натоварвайки го с отговорностите на всичките му предци. Помни и бъди. Той стоеше неподвижен в навитото и тяло. Тя усети как собственият му живот изведнъж го изпълни отново, когато тръпка премина през цялата дължина на тялото му. Очите му внезапно се раздвижиха и я фокусираха. Той отметна главата си от нейната. Тя чакаше почетните му благодарности. Погледът, който срещна нейния, бе обвиняващ. Защо? Настойчиво попита той изведнъж. Защо сега, когато е твърде късно за всички ни, защо не можах да умра непросветен за всичко, което можех да бъда? защо не ме остави животно? Думите му толкова я стъписаха, че тя разхлаби хватката си. Той презрително се освободи от прегръдката й и се стрелна през водата далече от нея. Не бе сигурна дали избяга или я изостави. И двете бяха недопустими. Пробуждането на спомените му трябваше да го изпълни с радост и целеустременост, а не с отчаяние и гняв. Почакай, извика тя подирамо, но мрачните дълбини го бяха погълнали тя се заизвива непохватно след него, като знаеше, че не би могла да достигне неговата бързина. Не може да е твърде късно. Независимо от всичко, трябва да опитаме. Тя протраби безполезните думи към празното обилие. Той я бе изоставил. Отново сама. Тя отказа да го приеме. Недоразвитото й тяло се понесе през водата в преследване. Остата й бе широко отворена, за да вкусва чезнещата диря, която бе оставил след себе си. Беше слаба, по-слаба и накрая изчезна. Той бе твърде бърз, тя бе твърде деформирана. Разочарованието я изпълваше, парещо почти колкото отровата й. Отново вкус и водата, нищо змийско не я подправеше. Тя се извиваше все повече и повече сред водата, в отчаяно търсене на следата му. Накрая намери и двете й сърца подскочиха в решимост. Заразмахва опашка в опит да го настигне. Чакай, протръби тя. Моля те, ние сме единствената надежда на Видани. Трябва да ме послушаш. Вкусът на змия изведнъж се усили. Единствената надежда на Видани. Мисълта сякаш лъхне към нея по водата, като че беше изговорена сред въздуха, а не протрабена сред дълбините. Тя не се нуждаеше от повече окоръжаване. Идвам, обеща тя и се понесе упорито. Но щом достигна източника на змийската диря, не видя нищо, освен сребрист корпус който пореше вълните над нея. Краят на лятото. Глава първа. Дъждовните земи. Малта спусна импровизираното си гребло в изкрящата вода и натисна силно. Малката лодка разцепи водата и се понесе напред. Малта прехвърли сръчно кедровата дъска от другата страна на съда, мръщайки се на попадналите в лодката капки вода, стекли се при пренасенето. Но нямаше как. Дъската бе всичко, с което разполагаше за направляващо средство а ако гребеше само от едната страна на лодката, щяха единствено да се въртят в кръг. Тя отказа да мисли за киселините, които дори сега разяждаха дъските да под краката им. Малко количество вода от дъждовната река едва ли можеше да нанесе големи поражения. Малта вярваше, че прахообразният бял метал по корпуса ще попречи на реката да разяде лодката, но и нямаше никаква гаранция за това. Изтласка тази мисъл от съзнанието си. Пътят им не беше дълъг всички крайници я боляха. Беше работила през цялата нощ в опит да ги върне в трехок. Изтощените и мускули трепереха при всяко усилие, което изискваше от тях. Не е далече, отново си каза тя. Напредването им бе мъчително бавно. Главата я болеше ужасно, но най-лош беше сърбежът от зарастващата рана на челото й. Защо винаги сърбеше най-много, когато нямаше свободна ръка да се почеше? девойката направляваше малката гребна лодка между огромните дънери и преплетените корени на дърветата, които ограждаха дъждовната река. Тук, под балдахина на дъждовната гора, нощното небе и звездите бяха рядко съзиран мит, и все пак в промеждутъците между дънерите и клоните язовяха колебливи проблясъци. Светлините на дървесния град трехокия напътстваха към топлина, Сигурност и най-вече почивка. Навсякъде около нея сенките бяха все още гъсти, но птичите звуци в короните на дърветата и казваха, че на изток небето бе осветено от изгрева. Слънчевата светлина нямаше да проникне през плътния Балдахин чак до по-късно. А щом го направеше, сноповете лъчи щяха да са като бледозелена подигравка със слънчевата светлина. Там, където реката прорязваше път през гъстите дървета денят щеше да блести в сребърно по млечната вода на широкия канал. Изведнъж носът на малката лодка се натъкна на скрит, под повърхността корен. Отново, малта прехапа език, за да не изкрещи от бесилие. Да си пробива път през горските плитчини, беше като да провира съда през подводен лабиринт. Отново и отново носещи се от ломки или скрити корени я бяха отклонявали от пътя. Чезнещите светлини отпред – изглеждаха малко по-близо, отколкото в началото на пътуването им по реката. Малта измести тежеста си и се наведе на тръба, за да изпробва противното препятствие с дъската. Със сумтене, тя избута лодката и я освободи. Потопи отново греблото си и лодката заобиколи скритата преграда. Защо не ни насочиш на там, където дърветата са по-редки? Настоятелно попита сатрапът някогашният владетел на цяла Джамаилия, седеше на кърмата с прибрани колене, достигащи почти до брадичката му, а съветничката му кеки се бе свила оплашено на носа на лодката. Малта не обърна глава, със студен глас каза. Когато си готов да вземеш дъска и да помогнеш с гребането или направляването, тогава можеш да кажеш на къде да ходим. До тогава мълчи. Беше и омръзнало от надменното поведение на момчето Сатрап, и абсолютната му безполезност спрямо всяка практическа задача. Всеки глупак може да види, че там има по-малко препятствия. Бихме могли да се движим много по-бързо. О, много по-бързо, съгласи се саркастично Малта. Особено ако течението ни подхване и ни запрати в основната част на реката. Сатрапът раздразнено поедах. Тъй като сме в горната част на реката спрямо града, ми се струва, че течението е в нашата посока. Можем да се възползваме от него и да му позволим да ни отведе където аз искам и да пристигнем много по-бързо. Също така можем напълно да изгубим контрол над лодката и да подминем града. Още много ли остава? Жално изхленчи Кеки. Виждаш толкова добре, колкото и аз, отвърна Малта. Капка от речната вода падна на коляното й, докато преместваше греблото от другата страна. Първоначално я гаделичкаше, след това я засърбя и накрая започна да я пари. Тя отдели момент да я забърше с подгъва на разкъсаната си роба. Плата остави песачинки по диреси. Беше мръсен от дългото и лутане през залите и коридорите на заровения стар град предишната нощ. Толкова много се бе случило от тогава, че сякаш бяха минали хиляда нощи, а не една. Девойката се опита да си я припомни, но събитията се объркаха в съзнанието й. Беше отишла в тунелите, за да се изправи срещу драцената – да я накара да остави Рейн на мира, но се бе случило земетресението, а после, когато беше намерила Драцената, тук нишките на спомените и безнадежно се оплетоха. Опашкуленият дракон бе отворил съзнанието на Малта за всички спомени, съхранени в тази зала на града. Тя бе изпълнена с животите на всички тези, които бяха обитавали това място, удавени в собствените си спомени. От този момент до времето, когато бе извела Сатрапа и съветничката му извън затрупания лабиринт, всичко и беше мъгливо и като в сън. Едва сега осъзнаваше, че дъждовните търговци бяха скрили сатрапа и кеки, за да ги защитят. Или не, погледът и леко се отклони към кеки, трепереща на носа на лодката. Защитени гости ли бяха, или заложници, може би по-малко и от двете. Тя установи, че е изцяло на страната на дъждовните родове. Колкото по-скоро върнеше сатрап Козго и кеки в ръцете им, толкова по-добре. Те бяха ценни придобивки, които можеха да използват срещу джамаилските благородници, новите търговци и калсиците. Когато за първи път бе срещнала сатрапа на Бала, малта за кратко беше останала заслепена от иллюзорната му власт. Сега знаеше, че елегантното облекло и аристократичните маниери бяха само лустро върху безполезно, корисно момче. Колкото по-скоро се отървеше от него, толкова по-добре. Тя се съсредоточи върху светлините отпред. След като измъкна Сатрапа и съветничката му от погребания Стар град, се бе оказало, че са далеч от мястото, където Малта бе навлязла сред подземните руини. Широко тресавище и мочурливи речни плитчини ги деляха от града. Малта бе изчакала тъмнината и появата на водещите ги градски светлини, преди да поемат с древната си спасителна лодка. Сега изгревът ги заплашваше, а тя все така гребеше към насочващите фенери на Трехок. Девойката горещо се надяваше, че зле мисленото и приключение е към края си. Трехок се намираше сред клоните на дебелостволите дървета. От най-високите висяха и се поклащаха по-малки стаи, а помещенията на най-видния род се простираха от ствол до ствол. Големи стълбища се виеха по протежение на дънерите, а площадките им предлагаха място на продавачи, менестрели и просяци. Земята под града бе двойно прокълната – мочурлива и нестабилна поради земетръсния регион. Малкото напълно сухи парчета земя бяха предимно дребни островчета около основите на дърветата. Да направлява малката лодка, измежду извисяващите, се дървета беше като да лавира около грамадните колони на храм на забравен бог. Лодката отново бе повдигната от нещо и се заклещи, а водата се разплиска срещу нея. Този път, като че ли не беше корен. В какво се ударихме? Запита Малта, поглеждайки напред. Кейки дори не се обърна да погледне, а продължи да стои приведена над свитите си колене. Явно е беше страх да пусне краката си на пода на лодката. Малта въздъхна. Започваше да си мисли, че нещо не беше наред с разсъдъка на съветничката. Или преживяното миналия ден беше размътило здравия и разум. Или, иронично разсъди Малта, винаги беше била глупава и едно злополучие бе достатъчно да изкара това наяве. Девойката остави греблото си и се придвижи напред, приклекнала ниско в лодката. Разклащането, което това движение породи, предизвика предупредителни викове от страна както на сатрапа, така и на кеки. Тя ги пренебрегна. Отблизо успя да види, че лодката се бе завряла в гъста, плетеница от вейки, клони и други речни отломки – но в мрака бе трудно да определи докъде се простира. Предположи, че някаква прищявка на течението бе довело всички тези отломки тук и ги бе събрало в това плаващо блато. Беше твърде гъсто, за да си проправи път през него с малката лодка. Ще трябва да го заобиколим, съобщи тя на другите. Прехапа устни. Това означаваше да се доближат до главното течение на реката. Е, както Сатрапът беше казал, всяко течение, на което попаднеха, щеше да ги понесе надолу по реката към Трехок, а не надалеч от него. Дори щеше да направи неблагодарната и задача по-лесна. Тя избута страховете си на страна. Неловко обърна лодката и я насочи надалеч от купа от ломки към основния канал. Това е недопустимо, изведнъж възкликна сатрап Коско. Мръсен съм, нахапан от насекоми, гладен и жаден. И всичко е по вина на тези нещастни дъждовни жители. Те се престориха, че ме водят тук, за да ме защитят, но откакто ме плениха, съм бил единствено малтретиран. Наскърбиха достоинството ми, застрашиха здравето ми и дори изложиха на риск живота ми. Без съмнение искат да ме пречупят, но аз няма да се поддам на техния турмоз. Гневът ми ще се излее с пълна сила над тези дъждовни търговци, които, сега се сещам, са се настанили тук без официално признаване на общественото им положение. Нямат никакви законни права над съкровищата, които изкопават и продават. Не са по-добри от пиратите, с които гъмжи вътрешният проход. И трябва да вземем съответните мерки спрямо тях. Малта задели един дъх, за да исумти подигравателно. Не си в позицията да джавкаш срещу когото и да е. В действителност, ти разчиташ на тяхната добра воля много повече отколкото те на твоята на тях ще им е изключително лесно да те продадат на онзи, който предложи най-високата цена, независимо дали ще те убие, ще те държи в плен или ще те върне на трона. Що се отнася до правата им над тези земи, те идват директно от ръката на Сатрап Есклепи, твоя предшественик. Оригиналната харта на търговците от Бинтаун посочва изрично само лефрите земя, които всеки от тях може да владее, но не и къде. Дъждовните търговци са предявили правата си тук, Бингтаунските търговци в пристанишния Бинтаун, техните права са древни и почтени и са документирани според джамаилския закон, за разлика от тези на новите търговци, които ти ни пробута. За кратко думите й бяха посрещнати с тъписано мълчание. После сатрапът се, се и смя слабо. Колко забавно е да чуя как точно ти ги защитаваш. Каква мила малка селенка си ти. Погледни се, облечена в дрипи, покрита с мръсотия. А лицето ти вероятно е завинаги опоручено от тези бунтовници. И все пак ти ги защитаваш. Защо? Нека позная. Защото знаеш, че вече никой пълноценен мъж не би те поискал. Единствената ти надежда е да се омъжиш в семейство, в което роднините ти ще са обезобразени като теб, където ще можеш да се скриеш зад вуал и никой няма да се взира в страховитите ти белеси. Колко жалко, ако не бяха действията на тези бунтовници. Може би щях да те избера за съветничка. Два трестарци изказа в твоя полза, и аз сметнах непохватните ти опити да танцуваш и да водиш разговор за трогателно провинциални. Но сега. тък. Лодката се клатеше постоянно с всяко надменно махване на ръката му. Няма нищо по-отвратително от красива жена, чието лице е било съсипано. По-изисканите семейства в Джамаилия няма да те вземат дори за домашен роб. Такава дисхармония няма място в едно аристократично домакинство. Малта отказа да го погледне, но можеше да си представи как устните му се изкривяват презрително. Опита да се ядоса на арогантността му, каза си, че е невежо позорче, но тя не бе виждала лицето си от нощта, в която за малко не беше убита от преобърналата се карета. Докато се възстановяваше в трехок, не й позволяваха да използва огледало. Майка й и дори Рейн изглежда, не отдаваха значение на нараняванията по лицето й, но разбира се, че щяха да постъпят така, на шеп на предателското й сърце. Трябваше да го направят. Майка й, защото и беше майка, а Рейн, защото се чувстваше отговорен за инцидента. Колко ли зле изглеждаше белегът, раната на челото й се беше усещала дълга и нащърбена под допира на пръстите й. Сега се зачуди, дали се набръчкваше, дали придърпваше лицето й на една страна, тя хвана здраво дървото с двете си ръце, докато отново го забиваше във водата. Нямаше да го пусне. Нямаше да му достави удоволствието да я види как прокарва пръсти по белега. Стисна свире по зъби и продължи да гребе. След още няколко загребвания малката лодка изведнъж набра скорост. Наклони се леко настрани към водата и се завъртя, след като малта потопи дъската си във водата и отчаяно се опита да я върне обратно в плечините. Тя прибра импровизираното гребло, и взе резервната дъска от дъното на лодката. Ще трябва да направляваш, докато аз греба. Задъхано каза тя на сатрапа. Иначе ще бъдем запратени в средата на реката. Той погледна талпата, която тя бутна към него. Да направлявам, попита, докато неохотно поемаше дъската. Малта се опита да запази гласа си спокоен. Потопи талпата във водата зад нас, дръж я в единия край и я използвай за съпротивление, за да ни насочиш обратно към плечините, докато аз греба в тази посока. Сатрапът държеше дъската в деликатните си ръце, сякаш никога не беше виждал парче дърво. Малта взе собствената си дъска, спусна е обратно във водата и бе изумена от внезапната сила на течението. Стисна края непохватно, докато се опитваше да се противопостави на водния поток, който ги изтласкваше далеч от брега. Утринната светлина ги докосна, щом излязоха от прикритието на надвисналите дървета. Внезапно светлината озари водата и я направи непоносимо светла след полумрака. Зад Малта, един раздразнен възклик, съвпадна с плисъка на вода. Тя извърна глава да види какво се бе е случило. Ръцете на сатрапа бяха празни. Реката е издърпа от ръцете ми. Оплака се той. Глупак, извика Малта. Как ще направляваме сега? Лицето на сатрапа потъмня от гняв. Как се осмеляваш да ми говориш така? ти си глупачката, що мислиш, че това въобще щеше да е от някаква полза. То дори не беше във формата на гребло. Освен това, дори да беше проработило, нямаме нужда от него. Използвай си очите, момиче. Няма от какво да се боим. Ето го града. Реката ще ни отнесе право до него. Или покрай него, избълва малта срещу него. Тя го загърби с отвращение, за да съсредоточи силите и мислите си върху едноръката и борба с реката. Повдигна за кратко очи към впечатляващата гледка, която беше трехок. Погледнато долу, градът се носеше сред дърветата като замък с много коли. На нивото на водата, към редица дървета, бе привързан дълъг док. На него беше вързан Кендри, но носът на живия кораб не беше обърнат към тях. Тя не можеше да види дори главата на фигурата. Започна трескаво да гребе. Когато се приближим, похтеше тя между гребанията, извика и за помощ. Корабът или хората на дока може да ни чуят. Дори да подминем града, могат да изпратят някого след нас да ни спаси. Не виждам никого в пристанището. Подигравателно я информира сатрапът. Всъщност не виждам никого никъде. Мързелив народ, вероятно още са в леглата. Никого. Малта издиша въпроса. Просто не й бяха останали сили за това последно усилие. Дъската, с която боравеше, пропусна и подскочи от повърхността на водата с всеки следващ момент водата ги отнасяше все по-навътре в реката. Тя повдигна поглед към града. Беше близо, много по-близо, отколкото беше само преди миг. Сатрапът беше прав. От няколко комина се издигаше пушек, но като се изключи това, трехок изглеждаше пуст. Изпълния дълбоко усещане за нещо нередно. Къде бяха всички? Какво бе станало с нормалната оживена суматоха по пътеките и стълбищата? Кендри, изкрещя тя, но задъханият ти вик бе слаб. Напиращата вода отнесе гласа и със себе си. Съветничката Кеки изглежда внезапно разбра какво се случваше. Помощ, помощ, запищя тя по-детски. Изправи се дръско в малката лодка и започна да размахва ръце. Помогнете ни, спасете ме! Сатрапът изруга, тъй като лодката се беше заклатила неудържимо. Малта скочи към жената и я смъкна обратно в лодката, като за малко щеше да изгуби дъската си заради това. Тя се огледа и разбра, че от дървото вече нямаше полза. Малката лодка бе напълно навлязла в течението на реката, което бързо я отнасяше далеч от Трехок. Кендри, помощ! Помогни ни! Тук сме в реката! Изпрати помощ! Кендри! Кендри! Безнадежността започна да я разкъсва и виковете й заглъхнаха. Живият кораб, с нищо не показа, че ги е чул. След секунда Малта вече гледаше назад към него. Явно вглебена в мислите си, фигурата се бе обърнала към града. Малта видя самотен силует на една от площадките, но той бързаше на някъде и така и не се обърна. Помощ! Помощ! продължи да вика и да маха с дъската си, докато все още виждаше града, но не за дълго. Дърветата, които се протягаха над реката, скоро го скриха от погледа й течението продължи да ги носи напред. Тя седеше отихнала и победена. Огледа за обикалящата я среда. Тук дъждовната река беше широка и дълбока, отсрещният бряг почти се губеше в неизменна мъгла. Погледна през ръба, водата беше сива и варовита. Небето над нея беше синьо, оградено от двете страни от извисяващата се дъждовна гора. Нищо друго не се виждаше, никакви други плавателни съдове – никакви признаци за човешко присъствие по крайбрежието. Докато уловилото ги течение, неумолимо ги отнасяше далеч от мочурливите брегове, надеждите им да бъдат спасени на маляха. Дори да успееше да насочи малката им лодка към сушата, щяха да са безнадежно изгубени в долната част на реката, под града. Бреговете на дъждовната река бяха блатни и мочурливи. Пътуването по суша обратно до Трехок беше невъзможно. Отмалелите и пръсти отпуснаха дъската на дъното на лодката. «Мисля, че ще умрем», тихо каза тя на спътниците си. Ръката на Кефрия се тресеше неудържимо. Тя стисна зъби и се принуди отново да хване дръжките на количката, която копачите току-що бяха напълнили. Штом ги повдигна и започна да търкаля товара си нагоре по коридора, болката в зарастващите и пръсти се отвои. Тя я приветства. Заслужаваше я. Леките и проблясъци почти успяваха да я разсеят от парещата болка в сърцето й. Беше ги загубила. И двете и по-малки деца си бяха отишли в една нощ. Беше толкова сама, че повече от това нямаше на къде. Беше си позволила да се съмнява възможно най-дълго. Малта и Силдин не бяха в трехок. Никой не ги беше виждал от вчера. Разплакан приятел на Силдин бе признал през хлиповете си, че е показал на другото момче път към древния град път, който възрастните мислеха за добре заключен. Яни Купрус не бе смекчила думите си, пребледняла със свити устни, бе казала на Кефрия, че въпросният проход е бил изоставен, защото самият Рейн го бе определил като твърде нестабилен. Ако Силдин бе отишъл в затрупаните коридори, ако бе взел малта със себе си, то те бяха отишли в отсека, който имаше най-голяма вероятност да се срути при земетресение. От изгрев бе имало поне две силни разтърсвания. Кефрия беше изгубила бройката на по-леките, които бе усетила. Беше помолила да изпратят копачи в тази посока, но те бяха открили, че целият коридор се бе срутил малко след входа. Можеше само да се моли на съдецата и да бяха достигнали някой по-стабилен участък на заровения град преди Труса и да очакват спасителен отряд, сгушени един в друг. Рейн Купрос не се беше върнал. Преди обяд бе оставил копачите, отказвайки да чака коридорите да бъдат разчистени и подсилени. Беше тръгнал пред работните екипи, провирайки се през почти изцяло срутен тунел и бе изчезнал. Неодавна работниците бяха достигнали края на линията, която бе оставил да бележи пътя му. Бе оставил и няколко следи от Тебешир, включително наставлението на вратата на Сатрапа. Безнадежно бе написал Рейн. Изпод блокираната врата се процеждаше гъста кал вероятно цялата стая беше изпълнена с нея. Скоро след тази врата, коридорът беше напълно затрупан. Ако Рейн беше минал от тук, или беше премазан при срутването, или бе заклещен от другата страна. Кефрия се стресна, усетила докосване по ръката си. Обърна се и се озова лице в лице с измъчената Яни Купрус. Намери ли нещо? Несъзнателно попита Кефрия. Не. Яни произнесе ужасната дума меко. Страхът, че синът ти е мъртъв, бежи в очите й. Коридорът се пълни със същата скорост, с която го разчистваме. Решихме да го оставим. Древните не са построили този град, както ние нашия, с раздалечени една от друга къщи. Построили са го като голям мравунек. Лабиринт от пресичащи се коридори. Ще се опитаме да достигнем тази секция от друго място. Работните отряди вече биват премествани. Кефрия погледна към натоварената си количка после обратно надолу, към разкопания коридор. Работата без прияла, работниците се връщаха на повърхността, докато наблюдаваше тълпа от мръсни и изморени мъже и жени се разцепи, за да я заобиколи. Лицата им бяха сиви от пръст и отчаяние, краката им се влачеха. Фенерите и факлите, които носеха, капеха и димяха. Зад тях разкопките бяха останали тъмни. Нима цялата тази работа се бе оказала безполезна, тя поедах. Къде трябва да копаем сега? Попита тихо. Яния е погледна с витаещ поглед. Беше решено да починем няколко часа. Топла храна и няколко часа сън ще ни се отразят добре. Кефрия я е погледна невярващо. Храна? Спане. Как бихме могли да правим което и да е от тези неща, докато децата ни все още липсват? Жената от дъждовните земи, непринудено, зае мястото на кефрия между дръжките на количката повдигна и започна да я бута напред. Кефрия неохотно тръгна след нея. Жената не отговори на въпроса й, а вместо това каза «Изпратихме птици до някои от близките селища. Фуражирите и събирачите на реколтата от дъждовните земи ще изпратят работници да ни помогнат. Пътуват насам, но ще им трябва време, за да пристигнат. Свежите работници ще повдигнат духа ни. После додаде през рамо. Също така получихме новини и от другите работни отряди – те са имали повече късмет. 14 души са били спасени от участък, който наричаме Гобленната мина. И още трима са били намерени в коридорите на огнения кристал. Тяхната работа е напредвала по-бързо. Вероятно бихме могли да достигнем тази част на града от някой от тези участъци. Бендир вече се съветва с тези, които най-добре познават града. Мислех, че Рейн познава Стария град по-добре от всеки, грубо каза Кефрия. Така беше. Така е. Затова съм се вкопчила в надеждата, че може да е още жив. Дъждовната търговка погледна към Бинтаунската. Затова и вярвам, че ако някой може да намери малта и сил Дин, това е Рейн. Ако ги е открил, не би се опитал да се върне по този път, а би се насочил към по-стабилните участъци на града. С всеки дъх се моля някой да дотича, за да ни извести, че са се измъкнали сами. Бяха достигнали голяма стая, която приличаше на амфитеатър. Работните екипи бяха захвърляли отпадъците от работата си тук. Яни наклони количката и добави товара си от камъни и пръст към безредната купчина в средата на бившата величествена зала. Количката им се присъедини към редицата с останалите. Наблизо бяха скупчени кални лопати и кирки. Изведнъж кефрия надуши супа, кафе и топъл, сутрешен хляб. Гладът, който бе отричала, се пробуди с шумно ръмжене. Внезапният протест на тялото я накара да си спомни, че не бе яла нищо цяла нощ. Зазорява ли се? Запитане надейно. Колко време беше минало? Боя се, че е много след изгрев, отвърна Яни. Времето винаги препуска бясно, когато копнея да минава по-бавно. В далечния край на залата бяха поставени маси и пейки. Там се трудеха най-старите и най-малките, като разливаха супа по съдовете, обгрижваха малки мангали под врящи чайници, събираха и разчистваха чинии и чаши. Обширната зала приглушаваше обезкуражените, промърморени разговори. Дете на около 8 забърза с легенче, от което се издигаше пара, а на ръката му бе преметната кърпа. Измиване предложи им момиченцето. Благодаря! Яни посочи легенчето на Кефрия. Тя изми ръцете и наплиска лицето си. Топлината я накара да осъзнае колко бе измръзнала. Превръзките на щупените и пръсти бяха подгизнали и окалени. Тези трябва да ги подменим, отбеляза Яни, докато Кефрия се бършеше в кърпата. Жената се изми и отново благодари на детето, след което поведе Кефрия към няколко маси, на които лечители практикуваха занаята си. Някои просто лекуваха пришки по ръцете или масажираха гърбове. Но имаше и място, където се грижаха за щупени крайници и кървящи рани. Работата по разчистването на срутения коридор беше опасна. Яни настани Кефрия на една маса, за да изчака реда си. По времето, когато търговката се върна с хляб, супа и кафе за двете им, лечител вече се беше захванал да превързва ръката й. Лечителят приключи бързо, рязко съобщи на Кефрия, че я освобождава от задължения и продължи към следващия си пациент. Хъпни нещо, поткания яни. Кефрия взе чашата с кафе. Топлината между дланите й бе странно успокояваща. Отпи дълга глътка. Докато поставяше чашата обратно на масата, погледът й пробяга през залата. Всичко е толкова организирано, объркано забеляза тя. Сякаш сте очаквали това да се случи, планирали сте. Така е тихо, каза яни. Единственото, което отличава това срутване, е мащабността. Силно земетресение обикновено предизвиква няколко свличания. Понякога някой коридор ще рухне без никаква явна причина. И двамата ми Чичовци загинаха при срутване. Почти всяко дъждовно семейство, което работи по града, губи по един-два члена от всяко поколение на семейството тук долу. Това е една от причините, поради които съпругът ми Стърп бе толкова настоятелен в увещаването на дъждовния съвет. Да му помогнат в развитието на други средства за осигуряване на благосъстояние. Някои казват, че се интересува единствено да натрупа собствено богатство. Като по-младия от синовете на внук на дъждовен търговец, той няма много права над семейното богатство. Но аз вярвам, че това, което го кара да работи толкова усилено в разработването на фуражирни и урожайни постове, не е собственият интерес, а чист алтруизъм. Той настоява, че дъждовните земи могат да ни снабдят с всичко необходимо, стига да отворим очите си за богатствата на гората. Тя стисна устни и поклати глава. И все пак това не прави нещата по-лесни, когато каже предупредих ви, щом нещо подобно се случи. Повечето от нас не искат да изоставят заровения град заради благата на гората. Градът, разкопаването и изследването е всичко, което познаваме. Трусове като този са опасността, която трябва да приемем, също както вашите семейства, които търгуват по море, знаят, че все някога ще изгубят някого в него. Неизбежно е, призна Кефрия. Тя взе лъжицата си и започна да се храни. Само няколко хапки по-късно обаче я остави. Срещу нея, Яни остави чашата си с кафе. Какво има? Тихо запита тя. Кефрия бе притихнала. Ако децата ми са мъртви, коя съм аз? Попита тя. Докато говореше, я заля хладно спокойствие. Мъжът ми и големият ми син са отвлечени от пирати, вероятно мъртви. Единствената ми сестра тръгна след тях. Майка ми остана в Бингтаун, когато избягах и не знам какво се е случило с нея. Дойдох тук само за да предпазя децата си, а сега тях ги няма изчезнали или може би дори мъртви. Ако оцелея само аз, тя замлъкна, неспособна да продължи посоката на мисълта си. Необятността на случващото се се сгромоляса отгоре. Й. Яни се усмихна непривично. Кефрия Вестрит. Едва вчера ти доброволно искаше да оставиш децата си под моите грижи и да се върнеш в Бингтаун, за да шпионираш новите търговци за нас. Струва ми се, че тогава имаше доста ясна представа за това, коя си, отделно от ролите си на майка и дъщеря. Кефрия опря лакти на масата и сведе лице в ръцете си. А случилото се е като наказание за това. Ако са си е помислил, че не ценя достатъчно децата си, не би ли ми ги отнел? Може би, ако са имаше само мъжко проявление. Но спомни си старото, истинското преклонение пред са. Мъжко и женско, птица, звяр и растение, земя, огън, въздух и вода, всички са проявления на са и са присъства във всички тях. Ако божественото е и женско и женското също е божествено, тогава то разбира, че жената е повече от майка, повече от дъщеря и съпруга. Това са аспектите на един пълноценен живот, но никой отделен аспект не определя бижуто. Старото поверие, някога представлявало отеха, сега звучеше кухо в ушите й. Но мислите на Кефрия не се задържаха дълго върху него. Голяма суматоха на входа на залата привлече вниманието им. Стой спокойно и си почивай. Посъветва я Яни. Аз ще видя за какво е цялата тази врява. Кефрия обаче не се подчини. Нима можеше просто да си седи и да се чуди дали този смут не е предизвикан от новини за Рейн, Малта или Силдин. Тя се отблъсна от масата и последва дъждовната търговка. Изморени и раздърпани копачи се бяха скупчили около четири деца, които току-що бяха оставили кофите си с прясна вода на пода. Дракон, казвам ви, голям сребърен дракон, прелетя право над нас най-високото момче изрече думите сякаш предизвикваше слушателите си. Някои от работниците изглеждаха смаяни, други бяха отвратени от тази измишлетина. Той не лъже. Така беше. Беше истински и толкова светъл, че едва можех да го гледам. Но беше син, изкрящо син, поправи по-малкото момче. Сребристо син, включи се и третото момче. И по-голям от кораб. Единственото момиче в групата мълчеше но очите му блестяха от вълнение. Кефрия погледна към Яни в очакване да срещне раздразнение. Как можеха тези деца да си позволяват да разказват такива лекомислени истории в момент, когато бяха застрашени животи? Вместо това лицето на дъждовната търговка бе пребледняло и караше фините люспи покрай очите и устата й да изпъкват. Дракон, заекна тя. Видели сте дракон, намерило благоразположен слушател, високото момче си проби път през тълпата към Яни. Беше дракон като тези, които са изобразени на фреските. Не си измислям, търговке Купрус. Нещо ме накара да погледна нагоре, и той беше там. Не можех да повярвам на очите си. Прелетя като сокол. Не, не като падаща звезда. Беше толкова красив. Дракон. Замаяно повтори Яни. Майко. Бендир беше толкова мръсен, че Кефрия едва го позна, докато си проправяше път през тълпата. Погледна към момчето пред Яни, а после и към шокираното лице на майка си. Чула си, значи. Една жена, която се грижеше за бебетата горе, изпрати момче да ни съобщи какво е видяла. Син Дракон. Възможно ли е? Сподавено го попита Яни. Възможно ли е Рейн да е бил прав през цялото време? Какво означава това? Означава две неща. Кратко отвърна Бендир. Изпратих търсачи нагоре по сушата до мястото, където мисля, че съществото е избягало от града. Според описанието, то е твърде голямо, за да се е придвижило през тунелите. Трябва да е излетяло от залата с коронования петел. Имаме приблизителна представа къде е това. Ако не е друго, то поне може да намерим друг път, по който да навлезем в града и да търсим оцелели. При тези му думи се надигна тиха глъчка. Някои изразяваха неверие други по чуда. Той извиси глас. За да може да ги надвика. А второто е, че трябва да помним, че съществото може да е враг. Момчето до него започна да възразява, но Бендир го предупреди. Без значение колко красиво изглежда, може да ни навреди. Не знаем почти нищо за истинската природа на драконите. Не го гневете, но и не предполагайте, че е добронамереното създание, което виждаме по фреските и мозайките. Не привличайте вниманието му. В залата избухнаха множество разговори. Кефрия отчаяно дръпна ръкава на Яни и заговори през шума. Ако намерите Рейн там, мислиш ли, че има вероятност Малта да е с него? Яни срещна погледа и прямо. Той се боеше точно от това, че Малта е отишла в залата с коронования петел, при драцената, която спеше там. Никога не съм виждал нещо толкова красиво. Мислиш ли, че тя ще се върне? Слабостта и почудата караха момчето да шепти. Рейн се обърна, за да го погледне. Силдин се беше свил върху калта на остров от отломки. Гледаше към светлината над тях, лицето му беше променено от онова, на което беше станал свидетел. Наскоро, освободената драцена бе изчезнала, вече далеч отвъд полезрението им, но момчето все още стоеше загледано по Не мисля, че трябва да разчитаме да се върне и да ни спаси. Това зависи от нас, прагматично каза Рейн. Силдин поклати глава. О, нямах това предвид. Не бих очаквал тя да ни обърне толкова внимание. Очаквам, че ще трябва сами да се измъкнем от тук. Но би ми харесало да я видя дори само още веднъж. Такова чудо беше. Такава радост. Той отново повдигна очи към напукания таван. Въпреки калта и мръсотията, които покриваха лицето и дрехите му, той сияеше. Слънцето се провря в рухналата зала, като донесе слаба светлина, но незначително количество топлина. Рейн вече не помнеше какво бе да си сух камо ли да ти е топло. Измъчваха го глад и жажда. Костваше му усилия, за да се помръдне. Но се усмихна. Силдин беше прав. Чудо! Радост! Куполът на затрупаната зала с коронования петел беше пукнат като повърхността на рохко яйце. Той стоеше върху част от падналите отломки и погледна нагоре към преплетените дървени корени и малкия промеждутък небе. Драцената бе избягала оттам, но Рейн се съмняваше, че двамата с Силдин ще могат да го направят. Стаята бързо се пълнеше с кал, блатото нямаше търпение да превземе града, който му бе устоявал толкова дълго. Потокът от хладна кал и вода щеше да погълне и двамата много преди да успеят да намерят начин да достигнат излаза над тях. И при все мрачната ситуация, той продължаваше да се диви на спомена за драцената, която бе изплувала от вековното си чакане. Фреските и мозайките, които бе гледал през целия си живот, не го бяха подготвили за действителността. Думата син бе придобила ново значение под блясъка на люспите й. Нямаше да забрави как отпуснатите й криле бяха добили сила и цвят, докато ги размахваше. Змийската воня от трансформацията й все още се носеше тежко във влажния въздух. Той не виждаше никакви останки от магическото дърво, което я бе обгръщало. Изглежда, докато се превръщаше в дракон, го беше абсорбирала цялото. Но сега я нямаше. А проблемът с оцеляването оставаше да бъде решен от Рейн и момчето. Трусовете от предишната нощ най-накрая бяха нарушили целостта на стените и таваните на заровения град, и блатата отвън се просмукваха в залата. Единственият път за бягство беше високо над главите им измамен прозорец от синьо небе по ръба на откъснатото от купола парче, на което стоеше Рейн, мокро бълбука шекал. После тя възтържествува, поглъщайки краищата на стъклото и хлъзгайки се към босите му крака. Рейн, гласът на Силдин, дръзгавееше от жажда. Малкият брат на Малта седеше върху бавно потъващ остров от отломки. В опитите си да избяга, драцената бе откъртила отломки, пръст и дори дърво. То бе паднало в потъналата зала и част от него все още се носеше по надигащия се поток от кал. Момчето събра вежди, тъй като естественият му прагматизъм се бе завърнал може би можем да повдигнем това дърво и да го подпрем на стената. После, ако се покатерим по него, можем. Нямам достатъчно сили, намеси се в оптимистичния план на момчето Рейн. Дори да бях достатъчно силен да вдигна дървото, кълта е твърде мека, за да ме издържи. Но бихме могли да отчупим някои от по-малките клони и да направим нещо като сал. Ако успеем да разпределим тежестта си достатъчно добре, можем да се задържим на повърхността. Силдин обнадеждено погледна нагоре към дупката, през която се процеждаше светлина. Мислиш ли, че кълта и водата ще запълнят стаята и ще ни издигнат до там, вероятно, с готовност и излъга Рейн. Той предположи, че кълта ще спре малко преди да напълни стаята. Вероятно, щяха да се задушат, когато надигащото се ниво на водата ги погълнеше. Ако ли не, евентуално щяха да умрат от глад. Пърчето от купола под краката му потъваше бързо. Беше време да го изостави. Скочи върху купчина от свлекли се земя и мъх, която поддаде под него. Калта беше по-мека, отколкото си беше помислил. Насочи се към дървесния дънер, хвана един от клоните и се издърпа навън и върху него. Надигащата се тиня достигаше поне нивото на гърдите и гъстотата на увесена каша. Ако потънеше в нея, щеше да умре в студената и хватка. Движенията му значително го бяха приближили до Силдин. Протегна ръка към момчето и то скочи от потъващия си остров, прелетя кратко и се закатери по меката кал, за да го достигне. Рейн го издърпа върху стъблото на вечно зеленото дърво. Момчето се сви треперещо до него. Дрехите бяха прилепнали към тялото му със същата кал, която покриваше лицето и косата му. Ще ми се да не бях губил инструментите и провизиите си, но те са отдавна изгубени. Ще трябва да начупим тези клони колкото можем и да ги оформим в плътна мрежа. Толкова съм изморен. Момчето го съобщи като факт, не като оплакване. Погледна нагоре към Рейн и се вгледа в него. Не изглеждаш толкова зле, даже и отблизо. Все се чудех как изглеждаш под воала. В тунелите, само с една свещ, не можех да видя лицето ти добре. После с нощи, когато очите ти светеха в синьо, първоначално беше плашещо. Но след известно време беше сякаш. Е, беше хубаво да ги видя, и да знам, че си още тук. Рейн се засмя с лекота. Очите ми светят. Това обикновено не се случва, докато дъждовният мъж не стане доста по-възрастен. Ние го възприемаме като знак, че е достигнал пълна зрялост. О, но на тази светлина изглеждаш почти нормално. Нямаш много от тези трепкащи неща. Само малко люспи около очите и устата. Силдин го гледаше открито. Рейн се охили. Не, още нямам от онези трепкащи неща но с годините може и те да се появят. Малта се притесняваше, че ще си целят в брадавици. Някой от приятелите я дразнеха с това и тя се ядосваше. Но, изведнъж Силдин се усети, че думите му не бяха тактични. Имам предвид в началото, когато първоначално започна да я охажваш, това много я тревожеше. Напоследък не е говорила кой знае колко по въпроса. Окуражително предложи момчето. Той погледна към Рейн, а после се отдръпна от него по дървесното стебло. Хвана един клон и го задърпа. Ще са трудни за чупене. Предполагам, че е имала други неща, за които да мисли, измънка Рейн. Думите на момчето раниха сърцето му. Нима външният му вид имаше такова значение за Малта? Щеше ли да я спечели с постъпките си само за да я отблъсне веднъж, щом видеше лицето му? Осени го още по-горчива мисъл. Може би тя вече беше мъртва, и той никога нямаше да получи отговор. Може би той щеше да умре и тя никога нямаше да види лицето му. Рейн, гласът на Силдин беше колеблив. Мисля, че е по-добре да се захващаме за работа с тези клони. Рейн, изведнъж, осъзна колко дълго бе клечал притихнал. Беше време да избута всякакви безполезни мисли на страна и да се опита да оцелее. Сграбчи едно тънко разклонение в ръцете си и отчупи от него голям клон. Не се опитвай да пречупиш цялото разклонение наведнъж. Просто вземай клонките. Ще ги натрупаме там горе. Искаме да ги преплетем, както при сламен покрив. Ново разтърсване на земята прекъсна думите му. Той се вкопчи безпомощно в дървесния дънер, докато от разкъсания таван се изсипваше дъжд от пръст. Силдин се сви и надигна ръце да предпази главата си. Рейн се размърда по клонестото стъбло, за да го достигне и да го заслони с тялото си. Древната врата на залата изкърца и ненадейно увисна на пантите си през нея в залата на хлу струя вода и кал. Глава 2. Търговци и предатели. Краткият звук от стъпки бе единственото и предупреждение. Роника замръзна, клечаща в кухненската градина. Звуците идваха от към пътя. Тя сграбчи кошницата си сряпа и побягна към заслона на гроздовата беседка. Мускулите на гърба и се схванаха в протест срещу внезапното движение. Но тя ги игнорира. Предпочиташе да предпази живота вместо гърба си. Безшумно остави кошницата в краката си. Затаила дъх, тя надникна през големите колкото длан листа на лозята. От това прикритие успя да види как млад мъж приближава предния вход на къщата. На метало скачулка скриваше самоличността му, а по тайното му държание издаваше намеренията му. Той изкачи засипаните с листа стъпала. Поколеба се при вратата под бутушите му, докато поглеждаше в тъмната къща изтъргаха с чупени стъкла бутна голямата врата, която висеше полуотворена. Тя изкърца, докато се отваряше изцяло, и той се вмъкна вътре. Роника пое дълбоко дъх и помисли. Вероятно беше само крадец. Дошъл да види дали има нещо за плечкосване. Скоро щеше да открие, че няма. Това, което кълсиците не бяха взели, го бяха отнесли съседите й. Нека подири плячка из опустошената къща, а после да си иде нищо от останалото в къщата не заслужаваше да рискува живота си. Ако се изправеше на среща му, можеше да бъде ранена. Опита се да си втълпи, че няма какво да спечели. И все пак, докато се прокрадваше към предната врата на семейния си дом, се усети, че е стиснала тоягата, постоянен нейн придружител в последно време. Краката изтъпваха тихо, докато подбираше стъпките си нагоре по усеяните с отломки стъпала и през стъклата. Надникна покрай вратата – но нахалникът не се виждаше никъде. Пристъпи безшумно в антрето. Застина, ослушвайки се, чу някъде навътре в къщата да се отваря врата. Злодеят явно знаеше къде отива. Дали тогава не го познаваше, ако го познаваше, дали идваше с добро. Малко вероятно. Вече не бе толкова сигурна в старите си приятели и връзки. Не можеше да се сети за никого, който би очаквал да я открие от дома. Бе напуснала Бинтаун преди седмици, в деня след летния бал предишната нощ в напрежението, породено от калсидските наемници в пристанището, внезапно беше изригнало. По време на събирането ги бяха връхлетели слухове, че кълсиците се опитват да слязат на сушата, докато старите търговци бяха заети с тържествата си. Това беше замисъл на новите търговци, за да вземат сатрапа за заложник и да завземат Бингтаун. Поне така се носеше малвата. Тя беше достатъчна, че да разпали пожари и бунтове старите и новите търговци се бяха сблъскали едни с други, както и с наемници в пристанището. Кораби бяха нападнати и изгорени, а тарифният док, символ на сатрапската власт, отново бе обгърнат в пламъци. Този път обаче огънят се разпростря и с неспокойния град. Ядосани нови търговци подпалиха елитни магазини на дъждовната улица, а като отплата техни складове бяха изгорени. После някой беше подпалил търговската зала. Междувременно битката на пристанището беше в разгара си. Калситските галери, които вече бяха на котва, преобразени като джамаилски патрули, бяха едното рамо на клещите. Калситските кораби, довели са трапа, представляваха другото. Между тях бяха заклещени бингтаунските живи и търговски кораби, както и по-големите риболовни съдове на иммигрантите от трите кораба. В крайна сметка, сплотените малки лодки на народа от трите кораба бяха предопределили изхода на битката. В тъмното, тесните риболовни лодки бяха успели да се изплъзнат на големите калсидски кораби. Ненадейно в корпусите на корабите или по палубите им се заразбиваха гърнета с горящо масло и катран. Изведнъж, калсидските кораби се оказаха заети да гасят пожарите, за да предпазят съдовете в пристанището. Като комари, тормозещи бикове, малките лодки бяха успели в атаката си, и бяха блокирали устието на пристанището. Калситските бойци на Кейовете и в Бингтаун бяха ужасени да видят корабите си изкарани от пристанищния град. Сега изоставените нашественици трябваше да се бият за живота си. Битката бе продължила с бингтаунските кораби, впуснали се в преследване на калситците в открито море. Сутринта, след като звуците от бунтове и метежи бяха заглъхнали, през улиците се виеше дим, носен от летния бриз за момент бингтаунските търговци отново владееха пристанището си. В затишието Роника бе подтикнала дъщеря си и внуците си да потърсят подслон в дъждовните земи. Кефрия, Силдин и зле ранената Малта бяха успели да избягат с жив кораб. Роника остана. Имаше да се погрижи за някои лични работи, преди самата тя да потърси убежище. Беше скрила семейните документи на тайното място, което Ефран отдавна бе установил. После двете с Рейч, бяха събрали на бързо храна и дрехи и се бяха отправили към фермата Ингълби. Точно това владение на Вестрит беше далеч от Бингтаун и Роника вярваше, че е и достатъчно скромно, за да са в безопасност. Този ден тя бе направила една кратка обиколка, като се бе върнала до мястото, където предишната нощ каретата на Дават, Рестарт, бе попаднала в засада. Беше напуснала пътя и се бе спуснала надолу по склона, покрай преобърнатата карета до тялото на Дават. Бе го покрила с плътнище, тъй като не бе имала силата да вземе тялото му и да го погребе. Той се беше отчуждил от останалата част от семейството си, а Роника не беше толкова глупава, че да помоли Рейч за помощ. На мъжа, който беше бил нейн приятел през по-голямата част от живота й и опасна отговорност последните няколко години. Тя можеше да предложи само тази последна, жалка почет. Опита се да намери думи, които да произнесе над тялото. Но успя само да поклати глава. Ти не беше предател, дават. Знам това. Беше алчен и алчността ти те направи глупав, но никога няма да повярвам, че нарочно си предал Бингтаун. После се беше изкачила обратно на пътя, за да се присъедини към Рейч. Прислужницата не каза нищо за мъжа, който я бе направил Рубиня. И да беше извлякла някакво задоволство от смъртта му, не го огласи. Роника й беше благодарна за това. Калситските галери и кораби не напуснаха веднага бингтаунското пристанище. Роника се бе надявала, че ще се възцари мир. Вместо това между търговците, стари и нови, се бе разпалила още по-ужасяваща борба. Съсед се бе обърнал срещу съседа, а преданите никому се възползваха от всеки, останал отслабен от гражданските раздори. През деня се бяха разпалили пожари. Докато бягаха от Бингтаун, Роника и Рейч подминаваха горящи къщи и преобърнати карети. Пътищата се задушаваха от бежанци, нови и стари търговци, прислуга и избягали роби, продавачи и просяци, хора от трите кораба. Всички бягаха от странната война, която се бе разгърнала внезапно сред тях. Дори тези, които напускаха града, се счепкваха помежду си. Между групите прехвърчаха закани и обиди. Ликуващото разнообразие на слънчевия град, до синьото пристанище се бе разцепило на остри, подозрителни прослойки. През първата им нощ на път ги бяха обрали. Торбите им с храна бяха задигнати, докато спяха. Роника и Рейч продължиха пътя си с вярата, че притежават достатъчно издръжливост, за да стигнат фермата дори без храна. Хората по пътя разказваха истории, че кълсиците са се върнали и целият бингтаун гори. Ранната вечер на втория ден няколко закачулени млади мъже ги бяха заговорили и поискаха ценностите им. След като Роника им съобщи, че не притежават нищо, грубияните я събориха на земята и преровиха турбата из дрехи, след което презрително захвърлиха принадлежностите и на прашния път. Други бежанци ги подминаваха забързано и отклоняваха поглед. Никой не се намеси. Разбойниците заплашиха реч, но рубинята ги изтърпя стоически. Най-накрая бандитите ги оставиха, за да преследват по-богата плячка. Мъж с двама прислужници и тежко натоварена количка. Прислугата избяга, оставяйки мъжа да се моли и крещи, докато крътците претърсваха количката му. Рейч трескаво бе задърпала Роника за ръката и я бе повлякла надалеч. Нищо не можем да направим. Трябва да спасим собствените си кожи. Не беше права. Следващата сутрин доказа това. Попаднаха на телата на жената от чайната и дъщеря й. Други бегълци прескачаха телата и бързаха да подминат. Роника не можа. Тя се спря, за да погледне изкривеното лице на жената. Не знаеше името й, но си спомняше Сергията и за чай на пазара. Дъщеря й винаги бе обслужвала Роника с усмивка. Те не бяха търговци, стари или нови, а скромни хора, дошли в процъфтяващия с търговията си град и бяха станали част от бингтаунското разнообразие. Сега бяха мъртви не а бингтаунски жители ги бяха убили. В този момент Роника се обърна и се върна в Бингтаун. Не можеше да обясни на Рейч защо и дори я беше окоражила да продължи към Ингълби без нея. Дори сега не можеше да даде разумно обяснение на решението си. Вероятно беше заради това, че не можеше да я е сполети нищо по-лошо от вече случилото и се. Щом се върна, завари дома си опустошен и разграбен. Дори откритието, че някой бе надраскал предатели на стената в кабинета на Ефран, не можа да предизвика по-дълбока покруса. Бингтаун, който познаваше, беше изчезнал и нямаше да се върне. Ако всичко щеше да погине, може би беше най-добре да си иде заедно с него. И все пак, тя не беше жена, която се предава просто така. В следващите дни, двете с Рейч организираха домакинството си в колибата на градинаря. Животът им бе странно нормален по един откъснат от света начин в града под тях борбите продължаваха. От втория етаж на фамилната къща Роника, съвсем бегло можеше да види пристанището и града. Кълсиците на два пъти се бяха опитали да го превземат. И на двата бяха отблъснати. Нощните ветрове често донасяха звуците на битка и миризмата на пушек. Като че ли обаче, вече нищо не я засягаше. Малката колиба бе лесна за затопляне и чистене, а скромният и вития правеше по-малко вероятна мишена за бродещи мародери. Останалото от кухненската градина, пренебрегнатата овощна градина и оцелелите пилета задоволяваха ограничените им нужди. Двете обхождаха плажа за дървени отломки, които горяха с зелен и син пламък в малките си сърцевини. Роника не беше сигурна какво ще прави, когато наближеше зимата. Предполагаше, че ще загине, но не грациозно или доброволно. Не, щеше да си иде с бой същата тази упоритост сега я караше да пристъпва внимателно надолу по коридора, докато преследваше нарушителя. Стиснато ягата си в две ръце. Нямаше ясен план, какво щеше да прави, ако или когато го срещнеше. Просто искаше да разбере какво мотивираше този самотен опортюнист, който се движеше така потайно сред изоставения и дом. Имението вече добиваше прашния мирис на занемареност. Най-ценните притежания на рода, Вестрит, бяха продадени по-рано през лятото, за да финансират спасителна операция за пленение им жив кораб. Останалите съкровища бяха по-скоро с сантиментална стойност. Дребните украшения и любопитните предмети, които Ефран им беше носил като сувенири от пътуванията си по море, стара ваза принадлежала на майка и тапет за стената – който двамата Сефран бяха избрали, когато бяха младоженци. Роника отклони мисълта си от този списък. Вече не бе останало нищо от това. Беше или счупено, или взето от хора, които нямаха представа какво символизират тези вещи. Остави ги. Тя бе запазила миналото в сърцето си и нямаше нужда от физически предмети, които да я обвързват с него. Вървеше на пръсти покрай изкъртените от пантите си врати, докато бързаше след закачуления мъж отдели поглед единствено на атриума, чийто под беше засипан от преобърнати чайници и изгнили растения. Къде отиваше той, успя да зърне на металото му, когато влезе в една от стаите. Стаята на Малта, спалнята на внучка й, Роника се приближи. Той си говореше нещо. Осмели се да надникне набързо, след което смело пристъпи в стаята и попита настоятелно. Кероин Трел, какво правиш тук? Младият мъж скочи на крака с буен вик. Беше коленичил до леглото на Малта. Единствена червена роза почиваше на възглавницата. Той се кокореше срещу Роника с пребледняло лице, ръката стискаше гърдите му. Остата му се движеше, но не излизаше нито звук. Очите му пробягаха към тоягата в ръцете й и се разшириха още повече. О, ясе дни, възкликна Роника с раздразнение. Хвърли тоягата в долната част на леглото и сама послуша съвета си. Какво правиш тук? Попитал Морено. Беше сигурна, че знае отговора. Вие сте жива, тихо отвърна Кероин. Повдигна ръце и разтърка очите си. Роника знаеше, че се опитва да скрие сълзите. Защо не? Малта също ли е в безопасност? Всички казаха. Кероин се свлече, за да седне до розата си на леглото на Малта. Нежно постави ръцете си на възглавницата й. Чух, че сте напуснали бала с дават рестарт всички знаят, че кочияшът му беше част от засадата. Те искаха единствено сатрапа и рестарт. Така казват всички, че щяха да ви оставят на мира, ако не бяхте пътували с рестарт. Знам, че той е мъртъв. Някои твърдят, че знаят какво е станало с сатрапа, но не казват нищо. Всеки път, когато попитам за Малта и за всички вас, внезапно замълча и лицето му се изчерви, но се принуди да продължи. Те казват, че сте предатели, че сте участвали в плановете на рестарт. Според слуховете сте планирали да предадете сатрапа на новите търговци, които ще ли да го убият. Тогава бингтаунските търговци ще ли да бъдат обвинени за смъртта му и Джамаилия щяла да изпрати калситски наемници да завземат града ни и да го предоставят на новите търговци. Той се поколеба. После се стегна и продължи. Някой казват, че сте си получили заслуженото. Казват ужасни неща и аз, аз мислех, че всички сте мъртви. Грак Тенира говори във ваша полза, като каза, че всичко това е нелепо, но откакто замина с Офелия, за да помогне в защитата на устието на дъждовната река, никой не е застанал на ваша страна. Аз се опитах веднъж, но аз съм млад. Никой не ме слуша. Баща ми ми се гневи, че дори споменавам Малта. Дело плака за нея, заради което той забрани да напуска стаята си и каза, че ще я набие с камшик, ако дори изрече името й отново. А той никога до сега не я е бил скъмшик. От какво се страхува? Прямо попита Роника. Че хората ще ви набедят за предатели, защото се интересувате какво е станало с приятелите ви. Кероин раздвижи глава в рязко кимване. Татко не беше доволен, когато Ефран прибра брашан, след като го беше обезнаследил. После вие го направихте капитан на Парагон и го изпратихте сякаш наистина вярвахте, че той ще спаси вивачия. Татко реши, че се опитвате да се изтъкнете, да докажете, че сте вразумили сина, който той е изхвърлил. Какви глупости! Възкликна Роника с отвращение. Нищо подобно не съм правила. Брашан сам се вразуми, а баща ти, вместо да се гневи на Вестрит заради това, трябва да се гордее с него. Но доколкото разбирам, той е доволен, че ни вижда дъмгоса ни като предатели. Кероин сведе поглед за срамен. Тъмните очи, които в крайна сметка повдигна към нейните, бяха като тези на по-големия му брат. Боя се, че сте права, но моля ви, не ме измъчвайте повече. Кажете ми, Малта избегна ли опасността? Тук с вас ли се крие? Роника се замисли за един дълъг момент. Колко от истината можеше да му довери, нямаше желание да го измъчва, но не възнамеряваше да застраши семейството си, само за да пощади чувствата му. Когато видях Малта за последно, тя беше ранена. Но не беше мъртва. Не и по заслуга на мъжете, които ни атакуваха и после я оставиха да умре. Тя майка и брат и се крият на сигурно място. И това е всичко, което ще ти кажа. Не призна, че не знаеше много повече от това. Те бяха избягали с Рейн, ухажорът на малта от дъждовните земи. Ако всичко бе минало по план, бяха достигнали кендри в безопасност и бяха избягали от града, след което бяха отплавали по дъждовната река. Ако всичко бе минало добре, бяха на сигурно в трехок. Проблемът беше, че много малко неща напоследък вървяха добре и освен това, те нямаха как да изпратят известие. Тя можеше единствено да се оповава на съ, че е била милостива. По лицето на кероин, Трел се разля облегчение. Той се пресегна, за да докосне розата на възглавницата. Благодаря, прошепна пламенно. А след това, развали оставеното впечатление, като добави, поне сега мога да се надявам. Роника потисна гримасата си. Виждаше, че Дело не бе наследила цялата мелодраматичност на семейство Трел. Тя твърдо смени темата. Разкажи ми какво се случва в Бингтаун. Той изглеждаше стреснат от внезапното искане. Ами, не знам много. Татко държи цялото семейство близо до дома. Той все още вярва, че това все някак ще отмине и Бингтаун пак ще си е същият. Ще побесне, ако разбере, че съм се измъкнал. Но бях длъжен, разбирате ли. Младежът притисна с ръка сърцето си. Разбира се, разбира се. Какво видя на път за насам? Защо баща ти ви държи близо до дома? Момчето свъси вежди и се загледа надолу, към добре поддържаните си ръце. Ами, точно сега пристанището отново е наше. Това обаче може да се промени във всеки един момент. Хората от трите кораба ни помагат. Но докато всички кораби се бият, никой не ходи за риба и никой не носи стока за пазара. Така че храната започва да става ценен ресурс, Особено след като толкова от складовете бяха опожарени. В Бингтаун имаше грабежи и плячкосване. Хората бяха пребивани и ограбвани само защото се опитваха да въртят търговия. Някои казват, че виновниците са шайки от нови търговци. Други, че са избягали роби, които искат всичко, до което могат да се докопат. Пазарът е пуст. Осмелилите се да отворят вратите си, за да търгуват, поемат големи рискове. Серила нареди градската стража да вземе всичко, което е останало от тарифния док. Искаше да държи там почтенските гълъби, за да може да изпрати вест и да получи новини от Джамаилия. Само, че повечето птици умрели в пламъците и дима. Мъжете, които остави на пост, наистина наскоро засякоха връщаща се птица, но Серила не желая да сподели какви новини е донесла. Някои части на града се държат от нови търговци, други от стари. Трите кораба и други групи са хванати по средата. Нощно време има сблъсъци. Баща ми се ядосва, че никой не преговаря. Казва, че истинските търговци знаят, че почти всичко може да се реши с една добра сделка. Според него това показва, че новите търговци са виновни за всичко случило се, но те, разбира се, обвиняват нас. Твърдят, че сме отвлекли Сатрапа. Баща ми вярва, че вие сте щели да помогнете в отвличането му, за да могат те да го убият и да обвинят нас сега старите търговци се карат помежду си. Някои искат да припознаем властта на съветничка, Серила да говори от името на сатрапа на Джамаилия. Други казват, че е време Бингтаун напълно да се оттърси от джамаилската власт. Новите търговци твърдят, че все още сме под управлението на Джамаилия, но няма да припознаят документите на Серила. Пребиха пратеника, който тя им изпрати под бял флаг и го върнаха свързани зад гърба ръце и свитък, прикрепен за гърлото му. Написаното я е обвиняваше в измяна и че е била съучастник в свалянето на Сатрапа от власт. Казват, че агресията ни срещу Сатрапа и законните му патрулни лодки е провокирала насилието в пристанището и е обърнала калсидските ни съюзници срещу нас. Той облизало с ни добави. Заплашиха, че като му дойде времето и силата е на тяхна страна, няма да покажат милост. Кероин спря, за да си поеме дъх. Младото му лице – изглеждаше по-възрастно, когато продължи. Всичко е бъркотия и не става по-добре. Някои от приятелите ми искат да се въоръжат и да прогонят новите търговци в морето. Род Каерн казва, че трябва да убием всеки, който не иска да си тръгне. Казва, че трябва да си върнем онова, което ни откраднаха. Много от синовете на търговците са съгласни. Казват, че само когато новите търговци ги няма, тогава Бингтаун ще може отново да стане Бингтаун. Някои казват, че трябва да съберем новодошлите и да им дадем избор да си тръгнат или да умрат. Други говорят за тайни репресивни мерки срещу онези, които са работили с новите търговци и искат да погнем самите нови търговци с огън, за да ги принудим да си тръгнат. Чувах слухове, че Каерн и приятелите му доста често излизат навън през нощта. Той поклати нещастно глава. Затова баща ми се опитва да ме държи близо до дома. Не иска да се замесвам момчето изведнъж погледна Роника в очите. Не съм страхливец, но не искам да бъда замесен. По този въпрос двамата с баща ти постъпвате мъдро. Така нищо няма да се разреши. Само ще им даде основание да вършат повече насилие срещу нас. Роника поклати глава. Бинтаун никога повече няма да бъде Бинтаун. Тя въздъхна и попита. Кога е следващата среща на съвета? Кероин свира мене. Не са се срещали, откакто всичко това започна. Поне не е официално. Всички търговци с живи кораби са навън и преследват кълсици. Някои напуснаха града. Други са се укрепили в домовете си и не ги напускат. Няколко пъти оглавяващите съвета се срещаха с Серила, но тя ги призова да забавят свикването на заседание. Тя желая да се помири с новодошлите и да използва авторитета си като представител на Сатрапа, за да възвърне мира. Иска да преговаря и с кълсиците. За момент Роника остана притихнала стисна устни. Струваше и се, че тази серила си присвоява твърде много власт. Какви бяха новините, които бе е скрила? Несъмнено, колкото по-скоро се събереше съветът и съставеше план за възстановяването на реда, толкова по-скоро градът можеше да се излекува. Защо би се противопоставила на това, Кероин? Кажи ми, ако отида при Серила, мислиш ли, че тя ще говори с мен? Или мислиш, че ще ме убият като предателка? Младият мъж погледна Роника с почуда. Не знам, призна той. Вече не знам на какво са способни собствените ми приятели. Търговецът Дао бе намерен обесен. Жената и децата му са изчезнали. Някой казват, че се е самоубил, след като видял, че късметът се е обърнал срещу него. Други казват, че брата на жена му го е направил от срам. Никой не говори за това. Роника мълча известно време. Можеше да се свива тук, в останките от дома си, съзнанието, че ако я убиеха, хората нямаше да говорят много за това. Или можеше да намери друго място, на което да се скрие. Но зимата идваше и тя вече беше решила, че няма да си отиде мирно. Може би сблъсъкът бе единственият останал изход. Поне щеше да получи удоволствието да изкаже и своето мнение, преди някой да я убие. Можеш ли да занесеш съобщение на Серила от мен, къде е отседнала? Заела е къщата на Деват Рестарт. Но моля ви, не смея да отнеса съобщение. Ако баща ми разбере, разбира се, рязко го прекъсна тя. Можеше да го засрами и така да го накара да отиде. Само трябваше да намекне, че малта би го сметнала за страхливец, ако не го направи. Но нямаше да използва момчето, за да опипа почвата. Какъв смисъл имаше да пожертва кероин, за да подсигури безопасността си, щеше сама да отиде. Достатъчно дълго се бе свивала в дома си. Изправи се. Прибирай се от дома, кероин. И стой там. Слушай баща си. Младият мъж се изправи бавно. Обходи я с поглед, след което извърна глава, засрамен заради нея. Вие добре ли се справяте тук сама? Имате ли достатъчно храна? Добре съм. Благодаря, че попита. Почувства се необичайно трогната от загрижеността му. Погледна надолу към изцапаните от градината ръце и пръста под ногтите. Удържа на поттика да прибере ръце зад гърба си. Кероин поедах. Ще кажете ли на Малта, че съм наминал и че се притеснявах за нея? Ще й кажа следващия път, когато я видя. Но това може да не е скоро. Сега се прибирай. Подчинявай се на баща си. Сигурна съм, че си има достатъчно тревоги и без да си излагаш на опасност. Това го накара да застане малко по-изправен. Усмивка докосна устните му. Зная, но трябваше да дойда, нали, разбирате. Не можех да стоя спокойно, докато не знаех какво се е случило с нея той замълча. Може ли да каже и на дело? Момичето беше сред най-големите клюкарки в града. Роника реши, че Кероин не знае достатъчно, че да е заплаха. Може, но е помоли да го запази за себе си. Помоли я е въобще да не говори за Малта. Това е най-голямата услуга, която може да направи на приятелката си. Колкото по-малко хора се чудят за Малта, толкова по-защитена ще е. Кероин се намръщи драматично. Да, разбирам. Той кимна на себе си. Е, с Богом, Роника Вестрит. С Богом Кероин Трел. Само преди месец за него щеше да е немислимо да е в тази стая. Гражданската война в Бинтаун бе преобърнала всичко с главата надолу. Тя го изпроводи с поглед. Той сякаш отнасяше последната частичка от този стар, познат живот със себе си. Всички правила, които я бяха водили, бяха отпаднали. За момент тя се почувства сама и опустошена като стаята, в която стоеше. После обаче през нея премина странно усещане за свобода. Какво имаше да губи? Ефран беше мъртъв. От деня на смъртта му познатият и свят се бе разпадал. Сега вече го нямаше и оставаше само тя. Сега можеше сама да определи пътя си. Без Ефран и децата старият живот не означаваше много за нея. Можеше поне да направи новия по-интересен, след като така или иначе щеше да е неприятен. След като стъпките на момчето по плочковия подзаглъхнаха, Роника напусна спалнята на Малта и започна бавно да ходи из къщата. Беше избягвала да влиза тук от деня, в който се бяха върнали и бяха заварили къщата разграбена. Сега се принуди да мине през всяка стая и да погледне трупа на света си. По-тежките мебели и някои от гоблените и завесите бяха останали. Почти всичко останало, имащо някаква стойност или приложение, беше отнесено. Двете с Рейч. Бяха спасили малко кухненски съдове и завивки, но всички простички вещи, които правеха живота приятен, липсваха. Чиниите, които поставяха на голата дървена маса, не съвпадаха и никакъв лен не я предпазваше от грубата вълна на одеялата. И все пак животът продължаваше. Ръката й докосна резето на кухненската врата. Но тогава тя забеляза едно запечатано с восък гърне, паднало на една страна и търколило се въгъла. Наведе се, за да го вземе. Течеше от някъде. Облиза лепкавите си пръсти. Конфитюр от череши. Тя се усмихна печално и го пъхна под мишница. Щеше да отнесе тази последна частица сладост със себе си. Съветничке, Серила вдигна поглед от картата, която разглеждаше. Прислужникът на вратата на кабинета гледаше почтително в краката си. Да, удостои го с отговор тя. Една жена иска да ви види. Заета съм. Ще трябва да се върне в по-подходящо време. Тя леко се подразни. Той трябваше да знае, че не иска повече посетители за днес. Беше късно, а беше прекарала целия следобед в задушна стая, пълна с търговци, като се опитваше да ги накара да се вразумят. Те се караха за най-очевидните неща. Някои все още настояваха, че трябва да има гласуване на съвета, преди да признаят властта и над тях. Търговецът Ларфа доста грубо бе изложил, че Бингтаун, трябва да разрешава бинтаунските работи без какъвто и да било съвет от Джамаилия. Беше изключително дразнещо. Беше им показала пълномощното, което бе издействало от сатрапа. Беше го написала сама и знаеше, че е неоспоримо. Защо не искаха да признаят, че тя разполага с властта на сатрапа и че Бингтаун бе под тази власт? Посъветва се с диаграмата на Бингтаун още веднъж. До сега търговците бяха успели да запазят пристанището си отворено, но това беше за сметка на всякакво търговане. При тези обстоятелства градът нямаше да оцелее дълго. И кълсиците го знаеха много добре. Не беше необходимо да нахлуват и да превземат Бингтаун веднага. Търговията бе душата на града и калсиците бавно, но сигурно я удушаваха. Упоритите търговци отказваха да видят очевидното. Бингтаун беше самотно селище на враждебно крайбрежие. Никога не бе могъл да се изхранва сам. Как можеше да се противопостави на яростната атака на военствена държава като калсит? Беше попитала това лидерите на съвета. Те бяха отговорили, че са го правили преди и пак ще го направят. Но в тези предишни пъти мощта на Джамаилия бе била зад гърба им. И не бе трябвало да си съперничат с нови търговци в редиците им, които биха приветствали едно калситско нашествие. Много нови търговци имаха близки връзки с калсит тъй като това бе основният пазар за робите, които вкарваха през Бингтаун. Отново обмисли птичето писмо, което Рот Каерн беше засякал и беше донесъл. То обещаваше, че джамаилската флота ще отплава скоро, за да отмъсти на покварените и бунтовни стари търговци за убийството на Сатрапа. Само мисълта за това я караше да изтива. Съобщението бе пристигнало твърде скоро. Никоя птица не можеше да лети толкова бързо. За нея това означаваше, че конспирацията се разпростираше надалеч и стигаше до благородниците на самия град Джамаилия. Който и да бе изпратил птицата до Джамаилия, бе очаквал, че сатрапът ще бъде убит и че доказателствата ще сочат към старите търговци. Бързината на отправения отговор показваше, че отговорилият е очаквал съобщението. Единственият въпрос беше докъде се простираше конспирацията. Дори да можеше да определи източника, не знаеше дали ще може да го унищожи. Само ако Род Каерн и хората му не бяха прибързали толкова в нощта, когато хванаха сатрапа. Ако Дават Рестарт и семейство Вестрит бяха оцелели, може би щеше да успее да изтръгне истината от тях. Може би те щяха да разкрият кои от джамаилските благородници бяха замесени в това, но Рестарт беше мъртъв, а семейство Вестрит бяха изчезнали. Нямаше да получи отговори от тях бутна диаграмата на страна и я замени с елегантна карта на Бингтаун. Фино омастилена и иллюстрована, тя беше едно от чудесата, които бе открила в библиотеката на Рестарт, в добавка към оригиналните дарения на всички стари търговци. Всяко владение бе намастилено със съответния цвят на фамилията, Дават беше вписал основните претенции на новите търговци. Тя изучи с поглед – като се чудеше дали би могла да й разкрие някаква улика за съюзниците му. Намръщи се над нея, после повдигна перото си, натопи го и написа бележка до себе си. Харесваше разположението на Барбери Хил. Щеше да е удобен дом през лятото, веднъж щом тези спорове бяха разрешени. Беше владение на нов търговец. Вероятно бингтаунските търговци щяха с радост да и го отстъпят. Или, като представител на Сатрапа, просто щеше да го вземе. Тя се облегна назад, в огромния стол, и за кратко и се прииска дават рестарт да беше по-малък човек. Всичко в тази стая беше твърде голямо за нея. Понякога се чувстваше като дете, което се правеше на възрастен. Понякога изглеждаше, че цялото общество на Бингтаун има подобно влияние върху нея. Цялото и присъствие тук бе преструвка. Нейният авторитет от Сатрапа беше документ, който беше принудила Сатрап Козго да подпише, когато беше болен цялата и власт, всичките и претенции за социален статус се базираха на него, а неговата сила пък се основаваше на идеята, че сатрапството властва над Бингтаун. Първият път, когато бе осъзнала колко често срещани са приказките на бингтаунските търговци за суверенитет, се беше шокирала. Бяха направили предполагаемото и положение в обществото им дори по-несигурно. Може би щеше да е по-мъдро, ако бе заела страната на новите търговци. Но не, защото поне част от тях осъзнаваха, че благородниците на град Джамаилия се опитват да отхвърлят властта на Сатрапа. Ако влиянието му в столицата беше под въпрос колко незначително беше тук, в най-отдалечената провинция на Сатрапството, беше твърде късно за съмнение. Беше направила избора си и бе приела ролята си. Последната й и най-голяма надежда беше да я изиграе добре. Ако успееше, Бингтаун щеше да е нейн дом до края на живота й. Беше мечтала за това от деня, в който като млада жена бе чула, че в Бингтаун една жена може да има същите права като един мъж. Отпусна се за малко на възглавничките, докато очите й обхождаха стаята. В огнището на кабинета гореше силен огън. Светлината, идваща от него, заедно с тази от множеството свещички, блещукаше топло върху полираното дърво на бюрото харесваше тази стая. Е, завесите бяха непоносими и книгите, в многото съндъци покрай стената бяха неподредени и покъсани, но всичко това можеше да се промени. От първо провинциалният стил бе бил смущаващ, почти дразнещ, но сега, след като имението бе нейно, я караше да се чувства част от Бингтаун. Повечето от къщите на старите търговци, които бе виждала, бяха подобни на тази. Можеше да се приспособи, размърда пръсти в удобните чехли от агнешка вълна, които носеше. Бяха принадлежали на кеки и бяха малко тесни. Лениво се почуди дали в момента на кеки и беше студено на краката, но без съмнение дъждовните търговци се грижаха добре за благородните си заложници. Тя не потисна доволната си усмивка. Отмъщението беше сладко дори на малки порции. Вероятно сатрапът още не се беше досетил, че тя е уредила отвличането му. Съветнички отново беше прислужникът. Казах, че съм заета, предупредително му каза тя. Бингтаунските слуги нямаха истинско понятие за почтителност към господарите си. Бе изучавала Бингтаун през целия си живот, но нищо в официалната му история не беше я подготвило за егалитарната реалност. Стисна зъби, що момчето й отговори. Егалитарен. За политическо и социално равенство. Бележка на преводача съобщих на жената, че сте заета, внимателно обясни то. Но тя настоя да ви види сега. Казва, че нямате право да използвате къщата на Дават Рестарт, както и че ще ви даде един шанс да обясните преди да съобщи за тази несправедливост пред Бингтаунския съвет от името на законните наследници на Дават. Серила захвърли перото на бюрото. Не би търпяла подобни думи от никого, камо ли от слуга. Дават Рестарт беше предател. С действията си, той изгуби всякакви права над този имот. Това включва и правата на наследниците му. Изведнъж осъзна, че се обяснява на прислугата и избухна. Кажи и да си върви, и че нямам време да се срещам с нея, нито сега, нито никога. Кажи ми го сама и ще имаме повече време да спорим. Серила шокирано се взря в старата жена, която стоеше на вратата. Беше облечена простовато в износени, но чисти дрехи. Не носеше бижута, но блестящата й коса беше чиста. Стойката й, повече от всичко друго по нея, я издаваше като търговка. Изглеждаше и позната, но предвид сродствата между старите търговци, не се изненадваше. Половината от тях си бяха втори братовчеди. Серила я изгледа гневно. Върви си, каза безцеремонно. Вдигна перото си в знак на хладнокръвие. Не, няма да си тръгна. Не и докато не бъда удовлетворена. В гласа на търговката звучеше студен гняв. Дават Рестарт не беше предател. Като го набеди за такъв, ти можа да си присвоиш собствеността му. Може би нямаш против да крадеш от един мъртъв човек, който дори ти предложи гостоприемството си. Но несправедливите ти обвинения бяха бедствени за мен. Семейство Вестрит беше атакувано и едва не беше убито, бях прокудена от дома си, вещите ми бяха откраднати и всичко заради твоята клевета. Няма да търпя повече. Ако ме принудиш да отнеса това пред съвета на Бингтаун, ще откриеш, че тук властта и богатството не определят справедливостта, както в Джамаилия. Всички търговски семейства почти не се различаваха от просяци, когато дойдохме тук. Нашето общество е основано на принципа, че думата на човек го обвързва, независимо от благосостоянието му. Оцеляването ни бе зависело от способността да вярваме на дадената дума. Да клеветиш тук е по-безполезно, отколкото си представяш това трябваше да е Роника Вестрит. Слабо приличаше на елегантната възрастна жена от бала. Всичко, което бе запазила, бе достоинството си. Серила си напомни, че тя беше тази, която има авторитет тук. Задържа тази мисъл, докато и повярва. Не можеше да позволи на никого да поставя под съмнение превъзходството й. Колкото по-скоро се оправеше с възрастната жена, толкова по-малко неприятности щеше да има за всички. Спомените ѝ я пренесоха назад, в дните прекарани в Сатрапския съд. Как се бе справила с подобни оплаквания, запази лицето си безизразно, докато обявяваше «Губиш ми времето с този дълъг списък от предполагаеми несправедливости. Няма да се оставя да ме тормозиш с заплахите и обвиненията си». Облегна се на стола си в опит да покаже спокойна увереност. Не знаеш ли, че си обвинена в предателство? Да нахлуеш тук с налудничавите си обвинения е не само безразсъдно, но и нелепо. Имаш късмет, че не те оковах в Бериги незабавно. Серила се опита да улови погледа на прислужника. Трябваше да схване намека и да изтича за помощ. Вместо това, той просто ги наблюдаваше с интерес. Вместо да се сплаши, Роника само се разгневи още повече. Това може и да действа в Джамаилия, където се възхваляват тирани. Но това е Бингтаун. Тук моят глас е също толкова важен, колкото и твоят. И науковаваме хората, без да им дадем възможност първо да се изкажат. Настоявам за възможността да се обърна към съвета на бингтаунските търговци. Искам да изчистя името на Дават или да ми се покажат доказателствата, които го уличават. Настоявам да бъде погребан прилично, независимо от случая. Старата жена навлезе в стаята. Костеливите и ръце бяха притиснати от двете и страни. Очите й пробягаха из помещението. А гневът й видимо нарастваше, докато отбелязваше промените, които бе оказало присъствието на Серила. Думите й станаха по-резки. Искам собствеността на Дават да бъде предадена на наследниците му. Искам собственото ми име да бъде изчистено и искам извинения от онези, които застрашиха семейството ми. От тях също очаквам обещетение. Жената се приближи още повече. Ако ме принудиш да се изправя пред съвета, ще бъда изслушана. Това не е Джамаилия, съветнички. Жалби от търговец, дори и търговец, който не е особено харесван от хората, няма да бъдат пренебрегнати. Този разсеян прислужник беше избягал. Серила копнеше да отиде до вратата и да извика за помощ. Но се боеше дори да се изправи, за да не предизвика нападение. Предателските й ръце и сега трепереха. Стълкновенията вече я изнервяха. Откакто? Не. Нямаше да мисли за това сега, нямаше да позволи да я разколебае да се замисли за него беше като да признае, че я е променило необратимо. Никой нямаше такава власт над нея. Никой щеше да бъде силна. Отговори ми, ненадейно настоя жената. Серила се сепна рязко и вършещите й ръце разпиляха документите по писалището. Възрастната жена се приведе над бюрото с плъмтящи от гняв очи. Как смееш да си седиш там и да ме пренебрегваш? Аз съм Роника Вестрит от бингтаунските търговци. За коя се мислиш, че да мълчиш и да се взираш в мен. По ирония на съдбата, този въпрос беше единственото, което можеше да извади Серила от сковалата я паника. Беше въпрос, който напоследък често си бе задавала. Беше репетирала отговора си пред огледалото в безкрайно себеутвърждение. Тя се изправи. Гласът ти трепереше едва забележимо. Аз съм Серила, заклета съветничка на сатрап Козго. Повече от това. Аз съм негов представител тук, в Бингтаун. Имам подписаните документи, за да го докажа документи, които са трапът създаде, за да се справи с конкретната ситуация. Докато той се укрива заради собствената си безопасност, моята дума има същата тежест, като неговата, моите решения са каквито неговите биха били и моите постановления са също толкова обвързващи. Самата аз проучих въпроса с предателството на Дават Рестарт, и го обявих за виновен в измяна. Според Джамаилския закон, всичко, което той притежава, се конфискува от трона. Тъй като аз представлявам трона, реших да намеря приложение на конфискуваното. За момент, възрастната жена изглеждаше обесърчена. Серила извлече кураж от този признак на слабост. Тя отново взе перото си. Навеждайки се над бюрото, се престори, че преглежда бележките си, след което вдигна поглед към жената Вестрит. До сега не съм намерила пряко доказателство за измяната ти. Не съм направила официално изявление срещу теб. Съветвам те да не ме принуждаваш да се вглеждам по-внимателно в участието ти. Притесненията ти за един мъртъв предател не ти носят особено доверие. Ако си мъдра, ще си тръгнеш сега, освободия Серила, като отново погледна към бележките си. Тя се молеше жената просто да си отиде. Щом го направеше, Серила можеше да събере въоръжени мъже и да ги изпрати след нея притисна пръсти към пода, за да не позволи на коленете си да се заклатят. Тишината се проточи. Серила отказваше да вдигне поглед. Тя чакаше да чуе как тази Роника Вестрит тежко си заминава победена. Вместо това и умрукът на търговката внезапно се стовари върху бюрото, предизвиквайки мастилото да подскочи в мастилницата си. Не си в Джамаилия. Остро заяви Роника. Ти си в Бингтаун. А тук истината се определя от фактите, не от твоето постановление. Чертите на Роника се изкривяваха от гняв и решителност. Бингтаунската търговка се наведе над бюрото, завирайки лицето си в това на Серила. Ако Дават беше предател тук, в записите му, щеше да има доказателство. Колкото и глупав да беше, отчетите му винаги бяха изрядни. Серила притисна гръб обратно в стола. Сърцето й биеше лудо, и ушите й пищяха. Жената беше напълно побъркана. Потърси воля да скочи на крака и да избяга но беше парализирана. Забеляза прислужника за троника и облегчението я е погълна, когато видя няколко от търговците зад него. Преди няколко минути щеше да му е бясна, че ги води необявени. Сега беше толкова жалко благодарна, че сълзи опариха очите й. Арестувайте я, умоляваше тя. Тя ме заплашва. Роника извъртя глава, за да погледне към мъжете. Те изглеждаха стъписани. Роника се изправи бавно и обърна гръб на Серила гласът излъчваше хладна учтивост, докато ги поздравяваше поименно. Търговецо Друр. Търговецо Конри. Търговецо Девуше. Радвам се да ви видя тук. Може би сега ще получа отговори на въпросите си. Израженията, преминали през лицата им, подсказваха на Серила, че положението й не се е подобрило. Изненада и вина бяха бързо прикрити от очтива загриженост. Само търговецът девуше се взираше в нея. Роника Вестрит, попита той невярващо. Но аз мислех. Той се обърна да погледне придружителите си, но те се бяха овладели по-бързо. Има ли някакъв проблем тук? Започна търговецът Друр, но търговецът Конри го прекъсна. Мисля, че прекъсваме личен разговор. Можем да се върнем по-късно. В никакъв случай, отвърна сериозно Роника, все едно се бяха обърнали към нея. Освен ако не мислите, че оцеляването ми е въпрос, който да се реши от съветничката. По-подходящо е истинският проблем. Тук да се разреши от съвета на търговците, вместо от съветничката на сатрапа. Господа, както очевидно ви е известно, моето семейство беше безмилостно нападнато, а репутацията ни бе потъпкана до там, че да застрашава живота ни. Търговецът Рестарт беше подло убит и след това така оклеветен, че убийците му твърдят, че постъпката им е обоснована. Тук съм, за да настоявам съвета да разследва този въпрос и да въздаде справедливост погледът на девуше се в камени. Справедливост вече бе раздадена. Рестарт беше предател. Всички го знаят. Лицето на Роника Вестрит беше безизразно. Продължавам да го чувам. Но до сега никой не ми е представил и най-малкото доказателство. Роника, бъди разумна. Смъмрия търговецът Друр. Бинтаун е в пълна безредица. Намираме се в положение на гражданска война. Съветът няма време да заседава по лични въпроси, той трябва. Убийството не е личен въпрос. Съветът трябва да отговаря на жалбите на всеки бингтаунски търговец. Затова беше сформиран, за да се погрижи справедливостта, да е достъпна за всеки търговец, независимо от богатото или бедното му състояние. Това е което изисквам. Вярвам, че Деват беше убит, а семейството ми нападнато на базата на слух. Това не е справедливост, това е убийство и покушение. Освен това, докато вие вярвате, че злосторникът е бил наказан, аз смятам, че истинските предатели са на свобода. Не знам какво е станало с Сатрапа. Обаче изглежда, че тази жена, според собствените и твърдения, има представа. Знам, че онази нощ беше отведен на сила. Това не ми прилича като той да се укрива заради собствената си безопасност, поверявайки властта си на нея. Изглежда ми повече като че Бингтаун е въвлечен в джамаилски заговор за свалянето на сатрапа, който може да опетни репутацията на всички ни свина. Чух, че тя дори иска да преговаря с кълсиците. Какво ще им даде, господа, за да ги умиротвори? Какво може да им даде, освен онова, което принадлежи на Бингтаун? Тя се ползва с власт и богатство в отсъствието на сатрапа. Възможно ли е някои търговци да са били подведени да отвлекат сатрапа заради личните интереси на тази жена, ако случаят е такъв, то тя ги е тласнала към измяна. Това не е ли въпрос, по който съветът да отсъди, щом не би разгледал убийството на дават Трестарт? Или всичко това са лични въпроси? Остата на Серила бе пресъхнала. Тримата мъже се спогледаха несигурно. Бяха разколебани от думите на тази луда жена. Щяха да се обърнат срещу нея. Прислужникът зад тях се задържаше близо до вратата. Заслушан с интерес нещо се раздвижи в коридора зад него и в следващия миг род Каерн и Крион Трентур влязоха в стаята. Висок и строен, род се извисяваше над по-низкия си, по-деликатен придружител. Бе вързал дългата си черна коса на опашка, сякаш беше варварски воин. Тъмните му очи винаги бяха съдържали животински блясък. Сега блестяха с хищническо желание. Взираше се Фроника. Въпреки неудобството, което младият търговец винаги предизвикваше у нея, при появата му серила почувства внезапно облегчение. Той поне щеше да е на нейна страна. Чух името на Дават, Рестарт, грубо отбеляза род. Ако някой иска да успори края му, да говори с мен. Очите му предизвикваха Роника. Тя се изправи и безстрашно се приближи към него. На височина почти достигаше рамото му. Погледна нагоре, за да срещне погледа му и настоятелно попита. Търговски сине, признаваш ли, че кръвта на друг търговец е изцапала ръцете ти? Един от по-старите търговци Ахна, Рот изглеждаше стъписан за момент. Крион нервно облиза усни. Рестарт беше предател, обяви Рот. Докажи ми го, избухна Роника. Докажи ми го и ще намеря покой, макар да не трябва. Предател или не, причиненото на Дават беше убийство, несправедливост. Но по-важното, господа, предлагам ви да го докажете на себе си. Дават Рестарт не е предателят, планирал отвличането на един сатрап. Той нямаше нужда да отвлича човек, който гостуваше в дома му. Като вярвате, че Дават е изменник и че сте унищожили заговор чрез убийството му, вие се отслабвате. Който и да стои зад този заговор, ако въобще някога е имало заговор, той е все още жив и свободен да върши злини. Може би сте били подмамени да извършите точно това, от което казвате, че се боите. Отвличането на сатрапа с цел гневът на джамаилия да бъде навлечен върху Бинтаун. Тя се затрудни, после се опита да звучи спокойна. Знам, че Деват не беше предател, но може би беше лековерен. Хитър човек като него можеше да стане жертва на някой дори по-лукав. Предлагам да разгледате документите му внимателно и да се запитате кой го е използвал задайте си въпроса, който лежи в основата на действията на всеки търговец. Кой има полза? Роника Вестрит срещна погледа на всеки един от мъжете. Припомнете си всичко, което знаехте за Дават. Някога сключвал ли е сделка, в която печалбата му е била несигурна? Някога поставял ли се е в физическа опасност? Той беше нетактичен в социално отношение, човек съвсем близо до това да бъде презрян и от стари, и от нови търговци това ли е човекът с харизмата и експертизата да изготви заговор срещу най-влиятелния мъж в света? Тя презрително посочи с глава към Серила. Попитайте съветничката, кой донесе информацията, довела до нейните предположения. Сравнете ги с имената на заговорничилите чрез Дават и това ще ви даде идея на къде да насочите подозренията си. Когато получите отговори, можете да ме откриете в дома ми. Разбира се, освен ако синът на търговеца Каерн, не реши, че най-чистият начин да се разреши този проблем е като убие и мен. Роника се обърна рязко. Изправена като острие на меч и без да се усмихва, тя застана срещу род. Красивият, смугъл род Каерн изведнъж доби блед и нездрав вид. Деват Рестарт беше хвърлен чисто от капрата. Никой нямаше намерение да умре там. Роника срещна ядния му поглед след. Намеренията ви очевидно не бяха от голямо значение. Във всеки случай, не ви беше грижа за никого от нас. Малта чу какво казахте в нощта, когато я оставихте да умре. Тя ви видя, чуви и оживя. Без каквато и да било помощ от ваша страна. Търговци, синове на търговци, вярвам, че имате да разсъждавате над много неща тази вечер. Лека нощ, тази възрастна жена, в износените си дрехи, все пак, успя да профучи царствено през стаята облегчението, което Серила изпита при напускането на Роника, беше моментно. Сядайки обратно в стола си, тя с неудобство забеляза обърнатите към нея лица. Припомни си първите си думи, след като старите търговци бяха влезли в стаята и се сви, като реши, че трябва да ги защити. Тази жена не е с всичкия си, обяви с снижен глас. Наистина вярвам, че щеше да ме нарани, ако не бяхте дошли. И добави тихо, може би ще е най-добре някак да я задържим. Заради собствената й безопасност. Не мога да повярвам, че останалата част от семейството и също са оцелели. Нервно поде Крион. Но род Каерн му заповяда да мълчи и плъзна на въсен поглед из стаята. Съгласен съм с съветничката. Роника Вестрит е побъркана. Говори за молби до съвета, съдебни дела за убийство и присъди. Как може да си мисли, че подобни закони въжат по време на война? силни мъже трябва да действат в тези времена. Ако бяхме чакали съвета да се събере в деня на пожарите, Бингтаун щеше да е в ръцете на кълсиците. Сатрапът щеше да е мъртъв и вината за това да легне на нашите плещи. Отделни търговци трябваше да действат и те го направиха. Спасихме Бингтаун. Съжалявам, че Рестарт и жените на Вестрит бяха замесени в залавянето на Сатрапа, но те взеха решението да се качат в каретата с него. Когато избраха такава компания, избраха и съдбата си. Залавяне, търговецът Друр повдигна вежда. Беше ми казано, че сме се намесили, за да предотвратим отвличането му от новите търговци. Рот Кайрн не се подведе. Знаеш какво имам предвид? Изръмжа той и се обърна настрани. Отиде до прозореца и се загледа навън, над потъмнялата местност, като че се опитваше да различи отдалечаващата се фигура на Роника. Друр поклати глава, посивелият търговец изглеждаше по-стар от годините си. Знам какво възнамерявахме, но някак той остави думите му да заглъхнат. Повдигна очи и бавно огледа всички в стаята. Затова дойдохме тук тази вечер, съветничке Серила. С приятелите ми се страхуваме, че в опита си да спасим Бингтаун, поставихме на пътя на разрушението самата му сърцевина. Лицето народ почервеня от гняв. А аз дойдох да кажа, че тези от нас, които са достатъчно млади, за да бъдат движещата сила на тази сърцевина, знаят, че не сме направили достатъчно. Желаеш да преговаряш с новите търговци, нали, Друр, въпреки че те вече плюха на едно такова предложение. Би спазарил и рожденото ми право в името на това да се чувстваш удобно на старини. Е, дъщеря ти може да си седи в къщи и да плете, докато по улиците на Бингтаун умират мъже. Може да ти позволява малодушно да пълзиш пред тези новодошли първенюта и да трампиш правата ни в името на Мира, но ние няма да го направим. Какво ще последва? Ще дадеш ли дъщеря си на кълсиците, за да сключиш мир и с тях? Лицето на търговеца Друр бе станало червено като брадичката на пуйка. Бе стиснал й умруци от двете страни на тялото си. Господа, моля ви, каза меко Серила. Напрежението в стаята бе осезаемо съветничката седеше в центъра и като паяк в мрежата си. Търговците се обърнаха към нея и зачакаха думите й. Страхът и безпокойството й от преди малко бяха изпепелени в разгорелия се вътре в нея триумф. Бингтаунски търговец се противопоставяше на бингтаунски търговец и те бяха дошли, за да потърсят нейния съвет. Толкова високо я ценяха. Ако можеше да задържи това влияние, щеше да е в безопасност през остатъка от живота си така че внимателно сега. Стъпвай внимателно. Знаех, че този момент ще настъпи. Деликатно излага тя. Това беше една от причините, поради които подтиквах сатрапа да дойде тук и да посредничи в този конфликт. Вие гледате на себе си като на фракции, докато светът ви вижда единствено като едно цяло. Нямам предвид. Тя повиши глас и повдигна предупредително ръка, тъй като род поедах, за да я прекъсне гневно че трябва да се откажете от всичко, което ви се полага по право. Търговците и синовете не търговците могат да бъдат сигурни, че Сатрап Козго няма да им отнеме даденото им от Сатрап Есклепи. Ако обаче не внимавате, можете все пак да го загубите, като пропуснете да разберете, че времената са се променили. Бингтаун вече не е затънтено място. Той има потенциала да се превърне в значимо търговско пристанище в света. За да го постигне, Бингтаун трябва да стане по-разнообразен и толерантен от преди, но трябва да го направи, без да изгуби качествата, които го правят уникален сред сатрапската корона. Думите просто и дойдоха, изсипващи се от устата и в ритмични, разумни твърдения. Търговците изглеждаха очаровани. Тя почти не разбираше какво ги съветва. Нямаше значение. Тези мъже бяха толкова отчаяни за решение, че щяха да слушат всеки, който твърдеше, че има такова. Отново седна в стола си, всички очи бяха приковани в нея. Друр заговори първи. Ще преговаряте с новите търговци от наше име. Ще наложите условията на оригиналната ни харта, попита Рот Кайрн. Ще го направя. Като чужденец и представител на Сатрапа, само аз съм достатъчно компетентна да върна мира в Бингтаун. Мир, който да се задържи, с условия, които да са приемливи за всички. Тя позволи на очите си да проблеснат, щом добави. И като сатрапски представител, ще напомня на калсиците, че когато атакуват принадлежащото на Джамаилия, те атакуват самата Джамаилия. Перленият трон няма да допусне подобна обида. Напрежението в стаята изведнъж спадна, сякаш самите и думи. Вече бяха постигнали споменатата цел. Рамене се отпуснаха и вените в умруци, и вратове станаха по-малко видими. Не трябва да се възприемате като противници в това, каза тя. Всеки от вас. Допринася със собствените си силни черти. Посочи към всяка от групите. По-възрастните познават историята на Бингтаун и предлагат години опит в преговарянето. Знаят, че нищо не може да се постигне без всички страни да са готови да отстъпят по по-маловажните въпроси. От друга страна, синовете ви осъзнават, че бъдещето им зависи от това оригиналната харта на Бингтаун да бъде припозната от всички, които пребивават тук. Те носят силата на своята убеденост и издръжливостта на младостта. Трябва да сте задружни в тези проблемни времена, да уважавате миналото и да подсигурите бъдещето. Двете групи сега се гледаха една друга открито. враждебността между тях олягаше в колебливо разбирателство. Сърцето й подскочи. Беродена за това. Бингтаун беше съдбата й. Тя щеше да го обедини, да го спаси и да го направи свой. Късно е, каза Меко. Мисля, че преди да поговорим, всички се нуждаем от почивка. И да помислим. Ще очаквам всички ви утре да споделите обедната ми трапеза. До тогава ще подредя собствените си мисли и предложения. Ако сме единодушни в решението да преговаряме с новите търговци, ще предоставя списък с техни имена, хора, които може би ще се съгласят на подобно нещо, както и достатъчно влиятелни, за да говорят от името на съседите си. Тъй като лицето на род Каерн помръкна и дори Крион се намръщи, тя добави с лека усмивка. Но разбира се, ние все още не сме стигнали до там. И ви уверявам, че нищо няма да бъде предприето, докато не достигнем съгласие. Отворена съм за всякакви предложения. Тя ги освободи с усмивка. Приятна вечер, търговци. Всеки от тях се приближи, хвана ръката й и се поклони, като й благодари за съветите. Докато род Каерн правеше всичко това, тя задържа пръстите му малко по-дълго той вдигна поглед към нея с изненада, а устните й изрекоха безмълвно. Върни се пак по-късно, черните му очи се разшириха, но не каза нищо. След като прислужникът ги изпрати, тя въздъхна с облегчение и задоволство. Щеше да оцелее тук и Бингтаун, щеше да е нейн, независимо какво се случеше с сатрапа. Стисна устни, докато преценяваше Род Каерн. Надигна се бързо, и се отправи към звънеца на прислугата. Щеше да повика прислужницата си, да й помогне да се облече в нещо по-официално. Рот Каерния плашеше. Беше мъж, способен на всичко. Не искаше да си помисли, че молбата си е имала предвид среща от лично естество. Щеше да е спокойна и формална, когато му възложеше задачата да намери Роника Вестрит и семейството й. Глава 3. Уинтроу Издяланата глава на фигурата гледаше право напред, докато пореше вълните. Вятърът зад гърба издуваше платната й и атласкаше напред. Носът й прорязваше водата и предизвикваше почти постоянни бели пръски. Летящите капки се нижеха по бузите и черните кадрици на вивачия. Беше оставила острова на чуждите, а после и Бразделин зад себе си. Сега се носеше на запад, далеч от открития океан, към криещия опасности пролив между преград и остров последни зад хребета от острови, сред относителната сигурност на пиратските острови, се намираше закътаният вътрешен проход. Пиратският екипаж се движеше оживено сред такелажа и шест платна се издуваха на вятъра. Капитан Кенит хвана перилото на носа с дългите си пръсти и присви бледо сините си очи. Пръските намокриха бялата риза и елегантния му сукнен жакет, но той не забеляза, също като фигурата той гледаше напред копнеж, сякаш можеше да накара кораба да се движи по-бързо с волята си. Уин Трол се нуждае от лечител, внезапно настоя вивачия и добави печално. Трябваше да запазим хирурга от мърморещ. Трябваше да го принудим да дойде с нас. Тя скръсти ръце на гърдите си и ги обви плътно около себе си. Не погледна назад към Кенит, а се взираше над морето. Челюстта й се стегна здраво пиратският капитан вдиша дълбоко и изтри всякаква следа от раздразнение от гласа си. Познавам страховете ти, но трябва да ги оставиш на страна и от най-малкото селище ни делят дни. Докато стигнем до някое уинтроу или вече ще се оправя, или ще е мъртъв. Даваме най-доброто от себе си в грижите за него корабе. Сега най-голямата му надежда са собствените му сили. С закъснение той се опита да я отеши. Заговори по-нежно. Знам, че се притесняваш за момчето. Аз съм също толкова притеснен, колкото и ти. Уповавай се на това, вивачия. Той диша. Сърцето му бие. Поема вода, сетне и изпикава. Всичко това са признаци на човек, който ще живее. Виждал съм достатъчно ранени мъже, за да знам. Така твърдиш. Думите й бяха резки. И аз те слушах. Сега те моля ти да ме послушаш. Нараняванията му не са нормални простират се по-надълбоко от болка или телесна повреда. Уинтроу не е там, Кенит. Въобще не мога да го почувствам. Гласът ти започна да трепери. Докато не го почувствам, не мога да му помогна. Не мога да му предложа отеха или сила. Безпомощна съм. Безполезна съм за него. Кенит с усилие удържа нетърпението си. Зад него Джола крещеше ядно на мъжете, като ги заплашваше, че ще смъкне кожата от ребрата им, ако не вложиха гърбовете си в работата. Само си пилее дъха, помисли си Кенит. Ако просто го направеше веднъж на един от тях, никога повече нямаше да му се налага да ги заплашва. Капитанът скръсти ръце пред гърдите си и се опита да сдържи нрава си. Взискателността не беше курс, по който можеше да поеме с кораба. И все пак му беше трудно да обоздае раздразнението си. Притеснението за момчето вече го разяждаше като гангрена. Нуждаеше се от интро. Знаеше това. Когато мислеше за него, чувстваше почти мистично усещане за връзка. Момчето беше преплетено с късмета и със съдбата му да стане крал. Понякога изглеждаше сякаш Уинтроу беше по-млада, по-невинна версия на самия него, небелязана от суровостта на живота му. Когато мислеше за него по този начин, изпитваше странна нежност. Можеше да го предпази. Щеше да бъде за него ментор, какъвто той самият никога не бе имал но за да направи това, трябваше да бъде единственият покровител на момчето. Връзката между него и кораба беше двойна преграда за кенит. Докато съществуваше нито корабът, нито момчето щяха да са напълно негови. Той каза твърдо на вивачия. Знаеш, че момчето е на борда. Ти самата ни настигна и ни спаси. Видя го как бива качван на борда. Мислиш ли, че ще те излъжа и ще кажа, че е жив, ако не беше? Не, тежко отвърна тя знам, че не би ме излъгал. Още повече вярвам, че ако беше умрял, щях да разбера. Тя свире по заклати глава и тежката й коса полетя с отрицанието й. Бяхме толкова тясно свързани за толкова дълго. Не мога да ти опиша чувството да знам, че е на борда и да не го усещам. Сякаш част от мен е била отсечена. Гласът ти затихна. Беше забравила с кого говори. Кени се облегна по-тежко на импровизираната патерица и почука силно, трикратно по палубата й. Мислиш ли, че не мога да разбера как се чувстваш? Попита той. Знам, че можеш, призна тя. Ах, Кенит, това, което не мога да изразя, е колко самотна съм без него. Всеки злокобен сън, всяка зла иллюзия, която някога ме е преследвала, се подвизава в краищата на съзнанието ми. Те бръщо левят забързано и ми се подиграват. Лукавият им присмех разяжда усещането ми за това, коя съм тя повдигна големите си ръце от магическо дърво и ги притисна към слепоочията си. Толкова пъти си казвах, че вече не се нуждае от интро. Знам коя съм. И вярвам, че съм далеч по-значима, отколкото той може да си представи. Въздъхна раздразнено. Може да е толкова дразнещ. Изрича банални фрази и размишлява върху теология с мен, докато вече не мога да се закълна, че ще съм по-щастлива без него. Но когато не е с мен, и трябва да се изправя срещу това, коя съм наистина. Поклати безмълвно глава, после започна отново. Когато слюнката на змията от лодката попадна върху ръцете ми. Тя се спря. Заговори отново с променен глас. Изплашена съм. Изпълваме ужасяващ страх, Кенит. Изведнъж се обърна, за да го погледне през голото си рамо. Боя се от истината, която дебне вътре в мен, Кенит. Боя се от същината на личността си имам лице, което показвам на света, но съм толкова повече от това. В мен са затворени други лица. Усещам минало зад моето минало. Ако не се предпазвам от него, боя се, че то ще изкочи навън и ще ме промени изцяло. И в същото време не виждам никакъв смисъл. Как мога да бъда нещо различно от това, което съм сега? Как може да се боя от себе си? Не разбирам как може да чувствам подобно нещо. А ти? Кенит стегна ръцете си, скръстени на гърдите му и излага. Мисля, че имаш склонност към полети на фантазията, моя морска лейди. Нищо повече. Може би се чувстваш отчасти виновна. Аз се коря за това, че заведох Уин на острова на чуждите и той беше изложен на подобна опасност. Ти, вероятно, го чувстваш по-остро. Напоследък се държеше отчуждено с него. Знам, че застанах помежду ви. Извини ме, ако не съжалявам за това. Сега е изправена пред възможността да го изгубиш, оценяваш влиянието, което ти оказва. Чудиш се какво ще се случи с теб, ако той умре или си тръгне. Кенит поклати глава и се усмихна накриво. Опасявам се, че все още не ми вярваш. Казах ти, че завинаги ще съм с теб до края на дните си. И все пак ти продължаваш да го смяташ за единствения достоен за твой спътник. Кенит замълча, след което се осмели на ход, чрез който да провери реакцията й. Мисля, че трябва да използваме това време, за да се подготвим за момента, в който Уинтрол ни напусне. Колкото и да сме привързани към него, и двамата знаем, че сърцето му не е тук, а в неговия манастир. Ще дойде време, когато ако наистина го обичаме, ще трябва да го оставим да си върви. Не си ли съгласна? Вивачия се обърна, за да се загледа над морето. Предполагам. Мое прекрасно водно цвете, защо не можеш да ми позволиш да заема мястото му? Кръвта е памет тъжно каза Вивачия. Двамата с Уинтроу споделяме и кръв и спомени. Въпреки, че беше болезнено, тъй като всеки негов крайник крещеше, Кенит бавно се наведе към палубата й. Постави дланта си върху кървавото петно, което все още запазваше очертанията на бедрото и крака му. Моята кръв, тихо каза той. Аз лежах тук, докато кракът ми беше отделен от тялото ми. Кръвта ми попи в теб. Знам, че тогава ти сподели спомени и с мен. Така е, както и когато умря. Но тя се спря след което се оплака. Дори в безсъзнание ти се скри от мен. Сподели само това, което избра да разкриеш Кенит. Останалата част от теб е забулена в мистерия и сянка и отрича съществуването на тези спомени. Тя поклати масивната си глава. Обичам те, Кенит, но не те познавам. Не както се познаваме двамата с интро. Притежавам спомените на три поколения от семейната му линия неговата кръв също се е пропила в мен. Ние сме като две дървета, изникнали от един корен. Тя внезапно поедах. Не те познавам, повтори. Ако те познавах истински, щях да разбера какво се случи, когато се върнахте от острова на чуждите. Сякаш самите ветрове и морето се подчиняваха на заповедите ти. Змия се поклони пред волята ти. Не разбирам как това е възможно и все пак бях негов свидетел а ти не изглеждаш склонен да ми обясниш. Запита го много тихо. Как да дам доверието си на човек, който не се доверява на мен? За известно време тишината се носеше на вятъра. Разбирам. Тягосно отвърна Кенит. Застана на коляно и трудоемко се изкатери по патерицата си, за да се изправи. Беше го наранила и той избра да й го покаже. Всичко, което мога да ти кажа, е, че още не е настъпил моментът да се разкрия пред теб. Надявах се, че ме обичаш достатъчно, за да си търпелива. Ти попари тази надежда. И все пак се надявам да ме познаваш достатъчно, за да повярваш на думите ми. Уинтроу не е мъртъв. Показва признаци на подобрение. Веднъж, щом се оправи, не се съмнявам, че ще дойде при теб. И тогава аз няма да заставам между вас. Кенит, извика тя след него, но пиратът се отдалечаваше бавно, куцукайки. Достигнал късата стълба, Водеща от бака към главната палуба, той трябваше неумело да се спусне по нея. Остави патерицата си на пода и задрапа с тялото си по стълбата. Тя създаваше затруднения за човек с един крак, но той ги преодоля без помощ. Ета, която трябваше да е до него и да му помага, се грижеше за Уинтро. Предполагаше, че вече и тя предпочита компанията на момчето пред неговата. Никой, изглежда, не се интересуваше от изтощението му причинено от усилията му на острова на чуждите. Въпреки топлото време, бе започнал да кашля заради дългото им стремително плуване. Всеки мускул и става го боляха, но никой не му предложи съчувствие или отеха. Тъй като Уинтроу беше ранен, кожата му беше свалена от тялото, попарена от отровата на морската змия. Уинтроу, той беше всичко, от което Ета и Вивачия се интересуваха. О, горкият пират! горкият, жалък, разлюбен Кенит. Думите бяха саркастично провлачени от малко гласче. Той идваше от издълбания талисман, който носеше около китката си. Дори нямаше да чуе тихия, тънък глас, ако не се спускаше по стълбата, с ръка, хванала стъпалото пред лицето му. Кръкът му достигна долната палуба. Той се задържа за стълбата с една ръка, докато оправяше пълтото си и прибираше дантелата, измъкнала се от маншетите му в него гореше гняв. Даже и талисманът от магическо дърво, който бе направил, за да му носи късмет, се бе обърнал срещу него. Собственото му лице, издялано в миниатюра, го засипваше с подигравки. Замисли се за заплаха, подходяща за отвратителния малък нещастник. Повдигна ръка, за да приглади извивката на мостака си. Личицето се приближи до устата му и той отбеляза тихо. Магическото дърво гори, както и плата отвърна тънкото гласче. Ти и аз сме здраво свързани, както е вивачия с интро. Искаш ли да изпиташ тази връзка? Вече загуби крак. Би ли искал да опиташ живот без очи? Думите на талисмана предизвикаха ледени тръпки по гърба на пирата. Колко ли знаеше? Ех, Кенит, малко тайни, може да има между такива като нас. Малко, отговори то не на думите, а на мислите му. Наистина ли знаеше какво си мисли, или налучкваше проницателно. Ето една тайна, която мога да споделя с вивачия. Продължи безмилостно фигурката. Мога да и кажа, че ти самият нямаш представа какво се случи по време на спасяването. Че след като възбудата ти премина, ти страхливо се сви в леглото си и затрепери като дете, докато ета се грижеше за Уинтрол. Спря се. Може би ета ще го сметне за забавно. Нехаен поглед към китката му показа язвителната гримаса на личицето. Кенит потисна смущението си. Нямаше да удостои малкото злонраво нещо с отговор. Взе патерицата си и че се отмести от пътя на група мъже, бързащи да оправят платно, което не отговаряше на изискванията на Джола. Какво бе станало, докато напускаха острова на чуждите? Бурята се беше вихрила около тях и Уинтроу бе изпаднал в безсъзнание, вероятно умиращ, на пода на корабната лодка. Кенит се беше разгневил на съдбата, която се опитваше да открадне бъдещето му толкова близо до неговото реализиране. Бе стоял прав в лодката, за да размаха и умрук и да забрани на морето да го удави и на ветровете да му се противопоставят. Не само, че го бяха послушали, но и змията от острова се бе надигнала от дълбините, за да събере лодката и кораба. Той издиша рязко и отказа да се поддаде на лековерния страх достатъчно тежко беше, че собственият му екипаж го възхваляваше и свеждаше изпълнени служа с ужас очи при най-малкото му възражение. Дорията трепереше от страх под допира му и му говореше с наведени очи. Понякога се връщаше към фамилиарниченето, само за да се втрещи от себе си, след като осъзнаеше какво е направила. Само корабът се държеше все така безстрашно с него. Сега бе разкрила, че чудото му е поставило нова преграда между тях той отказа да се поддаде на суеверието им. Каквото и да се беше случило, трябваше да го приеме и да продължи, както беше правил винаги. Командването на кораб изискваше от капитана винаги да води откъснат живот. Никой не можеше да се сприятелява с него. Кенит винаги се бе наслаждавал на уединението, което му носеше командният пост. Откакто Соркор бе поел управлението на Мариета, бе изгубил част от почтителното си отношение към Кенит. Инцидентът с бурята отново твърдо бе поставил Кенит над Соркор. Сега бившият му заместник капитан го гледаше с благоговение. Притесняваше го не толкова въздигнатостта на всеобщата им почет, а знанието, че падането от този пиедестал ще го довърши. И най-малката грешка вече можеше да го принизи в очите им. Трябваше да е по-внимателен отпреди. Пътят, по който бе поел, ставаше все по-тесен и стръмен. Сложи обичайната си лека усмивка на лицето си. Никой нямаше да види опасенията му. Той се отправи към каютата на Уинтроу. Уинтроу, ето ти вода. Пий. Ета стисна малка гъба над устните му. От нея паднаха ситни капчици. Тя гледаше тревожно как мехористите му устни се отварят, за да поемат водата. Дебелият му език се размърда в устата му и тя го видя да преглъща. Последва бърза глътка въздух. Така по-добре ли е? Искаш ли още? Наведе се по-близо и се вгледа в лицето му сякаш можеше с волята си да изтръгне отговор. Щеше да приеме всичко. Потрепване на клепач, разширяване на ноздра. Нямаше нищо. Отново натопи гъбата. Ей, сега идва още вода. Увери го тя и отпрати нова тънка струйка в устата му. Той отново преглътна. Още три пъти му даде вода. Последният път тя се стече по насинената му буза. Попия внимателно. Заедно с нея падна и кожа облегна се назад в стола до койката му и го огледа уморено. Не можеше да прецени дали жаждата му беше отолена или беше твърде изморен, за да преглътне повече. Преброи утешенията си. Беше жив. Дишаше, пиеше. Опита се да си изгради надежда върху всичко това. Пусна гъбата обратно в тавичката с вода. За момент огледа собствените си ръце. Беше ги опарила по време на спасяването на Уинтрол, тъй като го беше задържала, за да го предпази от удавене, измийската слюнка по дрехите му се бе отъркала в нея, оставяйки блестящи червени участъци, които бяха чувствителни към топло и студено. И слюнката беше предизвикала такива поражения, едва след като бе изхъбила по-голямата част от силата си върху дрехите и кожата на Уинтро. Дрехите му бяха разядени до нищо и никакви дрипи. После, както топлата вода разтапя леда, слюнката бе разяла плътта му. Ръцете му бяха понесли най-големите щети, но пръски бяха помрачили и лицето му. Киселината бе достигнала и моряшката му опашка, оставила неравни фандъци черна коса да висят от главата му. Тя бе подстригала остатъка от косата, за да не попада в раните му. Остриганият му скалп го караше да изглежда още по-млад. На някои места пораженията не изглеждаха по-лоши от изгаряния от слънцето. На други, кървяща тъкан, блестеше влажно до загоряла и здрава кожа. Чертите му бяха изкривени от подуване, придавайки на очите му вид на цепки под издадените му вежди. Пръстите му бяха като наденици. Дъхът му излизаше влажно. Сълзящата му плът залепваше поленените чершафи. Подозираше, че изпитва остра болка, но той даваше малко признаци за това. Беше толкова неотзивчив, че тя се страхуваше, че умира. Стисна здраво очи ако той умреше, това щеше да събуди цялата болка, която се бе научила да загърбва. Беше толкова чудовищно нечесно да го изгуби толкова скоро, след като бе започнала да му вярва. Беше я е научил да чете. Тя го беше научила да се бие. Завистливо се бе състезавала с него за вниманието на кинит. Някак през това време бе започнала да го смята за приятел. Как бе допуснала да е толкова невнимателна? Защо си беше позволила подобна слабост? Беше го опознала по-добре от всеки друг на борда. За Туин Интро бе проява на късмета и предзнаменование за успеха му, макар че ценеше момчето и може би дори го обичаше по своя неособено охотен начин. Екипажът го приемаше отначало без желание. Но с почти родителска гордост, откакто кроткото момче бе отстояло позицията си при заграба с меч в ръка и бе огласило подкрепата си за Кенит като крал. Спътниците му бяха очаквали с нетърпение разходката му до плажа на Съкровищата, сигурни, че каквото и да откриеше, щеше да е поличба за предстоящото величие на Кенит. Дори Соркор бе започнал да зачита Уинтрол с търпимост и привързаност. Никой обаче не го познаваше колкото нея. Щяха да тъжат ако умреше, но ета щеше да е съкрушена. Избута собствените си чувства на страна. Те не бяха важни. Жизнено важният въпрос беше как смъртта на Уинтрол ще се отрази на кенит. Не можеше да отгатне. Преди пет дни щеше да се закълне, че познава пирата толкова добре, колкото всеки друг. Не, че претендираше да знае всяка негова тайна. Той беше самотен човек и мотивите му често я озадачаваха. Въпреки това се отнасяше любезно към нея, че дори и повече от любезно. Знаеше, че го обича, това и стигаше, не се нуждаеше от любов в замяна. Той беше Кенит – и това беше всичко, което искаше от него. Бе слушала с нисходителен скептицизъм, как Интроу срамежливо бе започнал да споделя спекулациите си. Първоначалното му недоверие спрямо Кенит постепенно бе прераснало в убеждението, че капитанът е избран от Са, за да осъществи някаква велика Орис. Беше подозирала, че Кенит си играе с наивността на момчето, насърчавайки възгледите му само за да може да го включи в собствените си начинания. Колкото и привързана да беше към Кенит – вярваше, че е способен на подобни заблуди. Това не я караше да уважава мъжа си по-малко, само защото беше готов да направи каквото е нужно, за да постигне целите си. Но това беше преди да види как Кенит повдига ръце и повишава глас, за да обоздае буря и да контролира морска змия. От този момент се бе почувствала сякаш мъжът, когато обичаше, и беше отнет и подменен с друг. И не само тя се чувстваше така. Екипажът, който щеше да последва капитан Кенит към всякаква кървава смърт, сега замлъкваше, щом той се приближеше и почти се свиваше от страх при пряка негова заповед. Кенит почти не забелязваше. Това беше странното. Изглежда приемаше стореното от него и очакваше същото и от другите. Говореше с нея сякаш нищо не се беше променило. Шокиращо беше, че я докосваше както преди тя не бе достойна да бъде докосвана от такова създание, но и не смееше да му откаже. Коя беше тя, че да поставя под въпрос волята на такъв като него? Какво беше той? Дойдоха и думи, на които преди би се присмяла. Докоснат от Бога. Обичан отца. Предопределен. Предречен. Избран от съдбата. Искаше и се да се засмее и да отхвърли подобни измислици, но не можеше. От самото начало Кенит не беше приличал на никой мъж, когато бе познавала. Правилата и изглежда никога не въжаха за него. Беше успял там, където всеки друг мъж би се провалил, беше постигнал невъзможното безпроблемно. Задачите, които си беше поставил, я объркваха. Големината на амбициите му я изумяваше. Нима не беше хванал Бингтаунски жив кораб. Кой друг беше оцелял от нападение на морска змия? Кой, освен Кенит, можеше да накара сбирщината от селища на пиратските острови да започнат да мисля за себе си като за предни постове на обширно владение, полагащото се на Кенит кралство. Какъв мъж теше такива мечти? Камо ли пък да успее да ги осъществи? Такива мисли я караха да усеща липсата на Уинтроу още по-остро. Ако беше буден, той можеше да й помогне да разбере. Макар, че беше млад, бе прекарал почти целия си живот, обучавайки се в манастир. Когато го беше срещнала за първи път, го бе презряла заради възпитаните му порядки и благи маниери. Сега и се искаше да може да се обърне към него относно съмненията си. Думи като съдба, Орис и Поличба се отронваха от устата му така лесно, както проклятията от нейната. Идващи от него, такива думи звучаха правдоподобно. Хвана се, че си играе с малката турбичка, която носеше около врата си. Отвори я с въздишка и за пореден път извади малката фигурка. Беше я намерила в бутуша си, заедно с известно количество пясък и варовикови черупки, след като избягаха от острова на чуждите. Беше попитала Кенит какво може да означава подобна поличба от плажа на съкровищата. А той беше отвърнал, че вече знае. Този отговор я беше изплашил повече от всяко злокобно пророчество, което би могъл да изрече. Но наистина не знам, каза меко на Уинтрол. Куклата едва изпълваше длантай усещаше я като слонова кост, но беше оцветена точно като розова бебешка кожа. Свитото спящо пеленаче имаше малки, перфектни мигли на бузите си, уши като дребни миди и навита около него змийска опашка. Бързо се затопли в ръката й, а плавните контури на телцето молеха да бъдат докоснати. Показалецът й проследи извивката на гръбнака. Прилича ми на бебе. Но какво може да означава това за мен? Тя снижи глас, и заговори по-уверено, сякаш юношата можеше да я чуе. Кенит спомена за бебе веднъж. Попитаме дали бих родила дете, ако поиска това от мен. Казах му, че разбира се, че ще го направя. Това ли означава? Кенит ще ме помоли да родя детето му. Ръката й се отклони към плоския корем. През блузата пръстите й докоснаха малка подотина. За пъпа й беше закачен талисман от магическо дърво във формата на череп, за да я предпазва от болести и бременност. Уинтро. Страх ме е, боя се, че няма да мога да осъществя подобни мечти. Ами ако го проваля, какво ще правя тогава? Няма да поискам от теб нещо, което не е по силите ти. С треснат вик ета скочи на крака. Тя се обърна и откри Кенит да стои на прага на отворената врата. Покри устата си с ръка. Не те чух, извини се виновно. Но аз те чух, момчето ни будно ли е? Уинтро. Кенит изкоцука в стаята, за да погледне с надежда неподвижното тяло на Уинтроу. Не, пие вода, но с изключение на това няма никакви признаци на възстановяване. Ето, остана права, но ти все пак му задаваш тези въпроси, спекулативно отбеляза Кенит. Той обърна глава, за да я прониже с поглед. Нямам с кого други го да споделя подобни съмнения. Започна тя и после спря. Имам предвид. Започна колебливо но Кенит я накара да замълчи с нетърпеливо движение на ръката си. Знам какво имаше предвид, заяви той и потъна в стола й. Освободи патерицата си и тя я хвана, преди да е паднала на пода. Наведе се напред, за да погледне Уин по-отблизо, смръщи овежди. Пръстите му докоснаха подутото дутото лице на момчето с женска нежност. И на мен ми липсват съветите му. Погали поникналата по главата на Уин Трол коса, след което отдръпна ръката си, отвратен от нейната загробялост. Обмислям да го сложа на бака до фигурата. Тя може да ускори оздравяването му. Но, започна Ета, но задържа езика зад зъбите си и наведе очи. Възразяваш? Защо? Не исках да. Ета, Кенит изрева името й, карайки я да подскочи. Спести ми това мрънкане и подмилкване. Ако ти задам въпрос, то е защото искам да говориш, не да ми хленчиш защо възразяваш на преместването му там, тя преглътна страха си. Коричките на раните му са рунливи и влажни. Ако го преместим, може да паднат и да забавят излекуването му. Вятърът и слънцето може да изсушат и напукат суровата кожа още повече. Кенит гледаше единствено към момчето. Изглеждаше сякаш обмисля думите й. Разбирам. Но ще го преместим внимателно и няма да го държим там задълго. Вивачия се нуждае от уверение, че е още жив, а и мисля, че той ще има нужда от силата й, за да се излекува. Сигурна съм, че знаеш по-добре от мен, заекна тя. Но той преряза възражението й. Сигурен съм, че е така. Иди, викни няколко мъже от екипажа да го преместят. Аз ще изчакам тук.